Джордж Р. Р. Мартин, сблъсък на крале, на Джон и Гайл, заради всичкото месо и медовина, които сме делили. Пролог. Опашката на кометата се разтла през зората, червена кървяща реска над зъберите на драконов камък, като рана в небето от розово и пурпур. Майстерът стоеше на пометената от вятъра тераса. Тук идваха гарваните след дългия полет. Корешките им бяха оплескали капчуците, издигащи се на 12 стъпки от двете му страни, адско псе и крилат, двукрак дракон. Два от хилядата мрачно надвиснали над стените на древната крепост. Когато дойде за пръв път в драконов камък, тяхното гротескно пълчище го притесни, но с годините привикна с близостта им. Сега мислеше за тях, като за стари приятели, и тримата заедно се взираха в небето с зло предчувствие. Майстерът не вярваше в поличби. И все пак, колкото и стар да беше, Кресен никога не беше виждал и наполовина толкова ярка комета, нито пък с такъв цвят, с такъв ужасен цвят, с цвета на кръвта, на пламъците и залезите. Чудеше се дали вековните капчуци са виждали чудо като това. Те поне бяха тук много по-дълго от него и щяха да продължат да са тук, след като той си отидеше. Ако каменните езици можеха да говорят. Що за глупости облегна се на бойницата? Морето се блъскаше в скалите под него. Говорещи капчуци и небесни пророчества. Стар съм вече, отивам си, ето че отново ставам вятърничев като дете, нима трудно добитата за цял живот мъдрост го напускаше заедно с здравето и силата. Беше майстер, беше се учил и бе получил веригата си в великата цитадела на Староград. А докъде бе стигнал, щом суеверието бе запълнило главата му като на някой невежествен селяк. И все пак, все пак, кометата вече плъмтеше и денем, докато бледосивата пара се вдигаше от горещите цепнатини на драконов зъбър зад замъка. А вчера за ранта един бял гарван донесе веста от самата цитадела, вест дълго чакана, но от това не по. Малко страшна, че и да свършекът на летния свят. Все по личби. Майстер Кресен, имаме си гости. Пилос говореше тихо, сякаш не искаше да наруши мрачните размисли на Кресен. Да знаеше какви шторотии се въртят в главата му, сигурно щеше да закрещи. Принцесата иска да види белия Гарван. Точен както винаги Пилос и сега я нарече принцеса, след като баща й е бе крал. Крал на една пушеща канара, сред огромното солено море, но крал все пак. С нея е глумецът и. Старецът обърна гръб на утрото и се подпря на чудовищния капчук да не залитне. Помогни ми да се добера до креслото си и ги покани. Пилос го подхвана под мишницата и го поведе вътре. На младини кресен имаше жива, енергична походка, но вече наближаваше 80 ия си рожден ден и краката не го държаха. Преди две години беше паднал и си щупи коста на бедрото, така и не се оправи повече. Миналата година, като се поболя, цитаделата прати от Староград Пилос едва няколко дни преди Станис да затвори острова. Да му помогне в работата, рекоха, но Кресен знаеше истинската причина. Пилус бе дошъл да го замести като умре. Все едно, някой все трябваше да му заеме мястото и то като че ли по-скоро, отколкото му харесваше. Остави се на младия мъж да го намести зад книгите и документите му. Хайде, доведи я. Не е хубаво да караме една млада дама да чака. Махна с ръка с немощния жест на нетърпение от човек, който вече няма сили да проявява дори нетърпение. Кожата му беше набръчкана и цялата на кафяви петънца, тънка като оризова хартия, и под нея се виждаха жилите и костите. А как трепереха тези негови ръце, които на времето бяха толкова сигурни и ловки? Пило се върна с момичето, свенливо както винаги. Зад нея се дотътри с коцукане глумеца ти. На главата си бе нахлузил пародия на шлем от старо котле с забити в короната еленови рога и с провиснали хлопатари. На всяка негова стъпка те дрънкаха всеки с различен глас. Кой идва да ни види толкова рано? Пилос. Попита Кресен. Аз и Кръпчо. Майстер. Две хитри сини ученца примигаха и го погледнаха. Уви, лицето й не беше хубаво. Детето бе наследило квадратните скули и челюст на баща си и окаяните уши на майка си, с цялата й неугледна външност, при това придружена от едно заболяване от сива люспа, което за малко не я прибра още в бебешката люлка. Половината на едната и буза, както и шията по-надолу беше втвърдена и мъртва, кожата бе напукана и люспеста, черно-сивкава на цвят и напипане корава като камък. Пилос каза, че можем да видим белия гарван. Вярно, можете, отвърна Кресен. Сякаш можеше изобщо да и го откаже. Твърде много неща и бе отказал животът за годините й. Казваше се Шайрин. На следващия си рожден ден щеше да стане на 10 и беше най-тъжното дете, което майстър крессен бе познавал. Тегата е моят позор, помисли старецът. Поредният знак за провала ми, майстър Пилос, бъдете така добър да ми донесете от птичарника птицата, за да я види Лейди Шейрин. С удоволствие. Пилос беше учтив младеж, не повече от 25 годишен, но сериозен като 60 годишен мъж само дето усет за хумор нямаше животец, нямаше в него, това му липсваше, особено тук. Мрачни места, като това имаха нужда от повече ведрост, не от строгост, а драконов камък несъмнено си беше мрачно място, самотна цитадела сред влажната пустош, обкръжена от бури и сол, с пошливата сянка на планината отзад. Един майстер трябва да отиде там, където го пратят, нали и Кресен беше дошъл по същия начин, тук, със своя лорд, и беше служил, и добре беше служил, но така и не беше обикнал драконов камък, така и не беше се почувствал тук, като в свой дом. Напоследък, щом се събудеше от безпокойните си сънища, често забравяше къде е. Глумецът извърна с врачата си глава с кърпеното лице да изгледа качващия се по железните стъпала към гарванарника Пилос и хлопките по главата му звъннаха. Под морето птиците имат люспи вместо пера, рече той. Знам аз, знам, ох, ох. ох дори за глумец кърпеното лице, беше жалка картинка. Някога сигурно бе могъл да събужда взривове от смях с някоя шега, но морето явно му беше измукало силите, наред сума и паметта му. Мекушав беше и пълен, малодушен и все трепереше. Момичето май беше единственото същество, което още му се смееше единственото, на което не му беше все едно жив ли е или го няма. Грозно момиче глупак, и с един майстър ставаме трима. От това би се получила приказка, която и мъже ще разплаче. Поседи с мен, дете, прикания кресен. Много рано си станала, не е съмнало още. Трябваше още да си в леглото. Лоши сънища имах, казаше Ирин. За дракони. Идеха да ме изядат. Откакто го помнеше майстър Кресен, това дете непрекъснато го мъчеха кошмари. За това вече говорихме. Кротко и каза той. Драконите не могат да оживеят. Те са изваяни от камък, дете. В стари времена, нашият остров е бил най-западната опора на великата свободна твърд на Валирия. Валирияните издигнали тази цитадела, а те владеели умения да ваят камък и метал, които за нас са непознати. Един замък трябва да има кули навсякъде, където се събират две стени под тъгъл за защита. Валирияните оформили тези кули като дракони, та да изглежда тяхната крепост по-страховита, също както са овенчали стените си с хиляда чудовища на место с обикновени капчуци. Хвана мъничката и розова длан в своята, сбръчкана и на кафяви петънца, и леко я стисна. Така че, нали разбираш, няма от какво да се боиш. Шайриин не беше убедена. Ами онова нещо в небето? Дала и Матрис си говореха на Герана и Дала, каза, че е чула червената жена да казва на мама, че това било драконов дъх. Щом драконите дишат, не значи ли, че оживяват, Червената жена, помисли кисело майстър кресен. Не стига, че напълни главата на майката с безумия, сега и сънищата на дъщерята ли трябва да трови. Добре трябваше да понахока дала да спре да сее такива приказки. Онова в небето е комета, мило дете. Опашата, звезда изгубила се в небесата. Скоро ще изчезне, и докато сме живи, няма повече да я видим. Почакай и ще се убедиш. Шайрин кимна храбро. Мама каза, че белият гарван означавал край на лятото. Така е, милейди. Белите гарвани летят само от цитаделата. Пръстите на кресен зашариха по веригата на врата му. Всяка нейна брънка бе изкована от различен метал и всеки от тях символизираше вещината му в различна област на човешкото познание. Майстерският му оглавник, белегът на ордена му, в гордия блясък на младостта, го беше носил с лекота. Но сега като че ли му тежеше, студен, лежеше разнородният метал върху старческата му кожа. По-големи са те от другите гарвани и са по-умни, гледат ги, за да носят само най-важните съобщения. Този е дошъл да ни извести, че е конклавът се е събрал, обсъдил е донесенията и измерванията на всички майстери в пределите на кралството и е заявил, че лятото най-сет не свършва. Десет години, два кръга и 16 дни продължи то, най-дългото лято в живата памет. Сега студено ли ще стане? Лятно дете беше шайрин, така и не бе познала студа. Всичко с времето си, ким кресен. Ако боговете са добри, ще ни дадат топла есен и обилна жътва, та да се подготвим за идащата зима. Простолюдието казваше, че едно дълго лято предвещава още по-дълга зима, но майстерът не виждаше смисъл да плаши детето с тези приказки. Кърпеното лице Дрънна с хлопките си. Под морето винаги е лято. Възкликна глупавият чуд. Хрусалките носят нинимончета в косите си и си такат рокли от сребърно водорасло. Знам аз, знам, ох ох, ох. Шейрин се изкикоти. И аз бих искала да си имам рокля от сребърно водорасло. Под морето снегът вали нагоре. Рече глумецът, а дъждът е сух като кокъл. Знам аз, знам, ох-ох-ох. Ще вали ли сняг? попита детето. Да, отвърна Кресен. Но се моля на боговете дано да минат години до тогава и да не е за дълго, а ето го и нашия пилос с птицата. Шайрин извика от възторг. Дори Кресен трябваше да признае, че птицата е впечатляваща, бяла като сняг, по-голяма от най-едрия сокол, с лъскави черни очи, което означаваше, че не е просто албинос, а истинска порода бял гарван от цитаделата. Тук, подвикна старецът. Гарванът разпери криле, запляска шумно и стаята и кацна до него на масата. «Ще ида да ви донеса закуската», каза Пилос. Кресен кимна. «Това е Лейди Шейрин», заговори на гарвана и птицата закима за поклон и изграчи. «Лейди, лейди», детето зяпна. Ама тя говори. Само няколко думи. Както ви казах, умни са тези птици. Умна птица, умен човек, умен умен глупчо, задрънка шутът. Ох, хо, умен, умен, умен глупчо. И запя. Дойдоха сенките за танц, милорд, танц, милорд, танц, милорд. Запя ги за подскача от крак на крак. Дойдоха сенките и тук стоят милорд. Стоят милорд, стоят милорд. Тръскаше глава на всяка дума, извънците по еленовите рога напълниха стаята с неописуем шум. Белият гарван за грачи, запляска с криле и стаята и кацна на желязното перило на стълбището към птичарника. Шейрин сякаш се смали. Това го пее непрекъснато. Казах му да престане, но той не иска. Плаши ме. Накарай го да престане. И как да го направя? Зачуди се старецът. Някога можех да го накарам за винаги да млъкне, но сега, кърпеното лице беше дошъл при тях като момче. Скъпият на сърцето му лорд, Стефан го беше намерил във Волантис, отвъд тясното море. Кралят, старият крал, Ерис II римско търгариен, който в онези години все още не беше полудял съвсем. Го бе изпратил да търси невяста за принц Регар, който си нямаше сестри, за които да се ожени. Намерихме най-великолепния глупак, писа той на Кресен два дни преди да се върне от безплодната си мисия. Нищо и никакво момче е, но е пъргав като маймунка и е по-остроумен от дози на придворни. Може да прави фокуси, да говори с гатанки и да прави магии и пее сладко на четири езика. Откупихме свободата му и се надяваме да го вземем от дома с нас. Робърт ще му се зарадва много, а може би след време ще успее да научи дори Станис да се смее, споменът за това писмо на тъжи Кресен. Никой на света не бе успял да научи Станис да се смее, най-малко момчето Кръпчо. Штормът бе връхлетял внезапно свой и се доказа правотата на името на залива – Коработрушача. Двумачтовата галера на лорда Гордата Ветрогонка се прекърши пред очите на хората в замъка му. От каменните парапети, двата му по-големи сина, видяха как корабът на баща им се натресе в скалите и водите го погълнаха. Удавиха се сто гребци и моряци, заедно с лорд Стефон Баратеон и неговата съпруга а четири дни по-късно всеки прилив довличаше нова жътва, подути трупове по пясъчната ивица под бурен край. Момчето бе изхвърлено на третия ден. Майстер Кресен беше слязал с другите да помогне да разпознаят мъртъвците по име. Когато го намериха, глупакът беше гол, кожата му бяла, набръчкана и покрита с влажен пясък. Кресен го беше взел за поредния труп, но когато Джоми го награби за глезените, за да го извлече до погребалния фургон, момчето закашля, изплю вода и се надигна. После Джоми се кълнеше, че плътта на момчето била лепкаво студена като на мъртвец. Никой така и не намери обяснение за двата дни, през които глупакът се беше изгубил сред морето. Рибарите разправяха, че една русалка го научила да диша вода в замяна на семето му. Самият кръпчо не каза нищо. Добурен край така и не стигна онзи хитър и умен хлапак, за когото бе писал лорд Стефон. Момчето, което намериха, се оказа друго, с прекършено тяло и ум едва способно да говори, а за остроумие и дума не можеше да става. Но въпреки това лицето на глумеца ясно говореше кой е. В свободния град Волантис съществуваше обичай да татуират лицата на робите и слугите. Очията до темето кожата на момчето беше нашарена на квадрати, като червени и зелени кръпки. Лут е окаяникът, болнав и на никого няма да е от полза, най-малко на себе си, Заяви Сир Харбърт, кастеланът на бурен край в тези години. Най-голямото милосърдие, което можеш да проявиш към него, е да му дадеш чашата с маковия сок. Един безболезнен сън и край. Само ще те благослови, ако имаше ум за това. Но Кресен отказа и в края на краищата спечели. Не можеше да каже дали кърпеното лице изпитва радост от тази победа дори сега, след толкова години. Дойдоха сенките за танц, милорд, танц, милорд танц, милорд, продължаваше да пее глупакът, люшкаше глава изванците дрънчаха. Лорд, врещеше белият гарван. Лорд, лорд, лорд. Всеки глумец пее каквото си иска, каза майстерът на плахата принцеса. А ти не трябва да взимаш думите му на сърце. Утре може да си спомни друга песен и никога повече да не чуеш тази. Може сладко да пее на четири езика, бе писал лорд Стефон. Пилос прекрачи прага. Прощавайте, майстер. Кашата ми си забравил, рече с насмешка Кресен. Не беше обичайно за пилос. Майстер с нощи се е върнал сир Давос. Говореха за това в кухнята. Помислих, че ще искате да го научите веднага. Давос с нощи, казваш, къде е? При краля. Почти половината нощ са били заедно. Преди време лорд Станис щеше да го събуди все едно в кой час, щеше да го повика, за да чуе съвета му. Трябваше да ми обадят. Възнегодува кресен. Защо не са ме събудили? Пусна ръчицата на Шейрин. Простете ми, лейди, но се налага да поговоря с Милорд баща ви. Пилос, подкрепи ме. Много са стъпалата в този замък и сякаш за мен всяка нощ добавят по още някое, само за да се мъча. Шайрин и кръпчо тръгнаха след тях, но на детето скоро му омръзна бавното му старческо тътрене и се втурна напред а глумецът се понесе след него и хлопките му оглушиха коридорите. За немощни старци, замъците не са приятно място. Напомниха му го тесните вити стъпала на кулата на морския дракон. Лорд Станис щеше да е в залата с рисуваната маса най-горе на каменния тъпън, централната цитадела на драконов камък, наречена така заради кантежа и тътена на древните и стени по време на бури. За да стигнат при него, трябваше да преминат през галерията да прекосят средната и вътрешната стени, състоящите в безмълвна стража каменни чудовища и черните железни порти, и да изкачат повече стъпала, отколкото бе склонен да изтърпи кресен. Младоците изкачват стъпалата по две, по три наведнъж. За старци с болни крака всяко стъпало е мъчение. Но лорд Станис едва ли щеше да дойде при него, така че майстерът се примири с неизбежното усилие. Поне си имаше пилос да му помага и за това беше благодарен. Тътреха се по галерията и подминаваха редицата високи сводести прозорци с гледка към външния двор, външната крепостна стена и рибарското селце от татък. На двора лакомеците тренираха стрелба по дървени бурета за мишени под командите. Зареди, изпъни, пусни, стрелите им издаваха звук като от политащо птиче и ято по стената крачеха стражи и надничаха между драконите водоливници към струпаната на стан войска отвън. Утринният въздух се бе замъглил от пушека на стотиците лагерни огньове, трите хиляди мъже бяха насядали около тях на закуска под се знамена на лордовете. А отвъд големия стан пристанището беше пълно с кораби. През последната половин година на нито един съд приближил се на добра видимост до драконов камък, не се позволяваше да отплава отново. Ярост, личният кораб на лорд Станис, трипалубна бойна галера с 300 гребци, изглеждаше почти нищожна до тежко въоръжените търговски съдове с масивните корпуси, които я обкръжаваха. Стражите пред каменния тъпън отдалече познаха майстерите и ги пуснаха. Щом влязоха, кресен каза на Пилос. Изчакай ме тук. Най-добре ще е да го видя сам. Изкачването е дълго, майстер. Кресен се усмихна. Да не мислиш, че съм забравил, тези стъпала съм ги качвал толкова пъти, че всяко едно го знам по малкото му име. Но някъде по средата догоре съжали за решението си. Беше спрял да си вземе дъх и да го поотпусне малко болката в бедрото, когато чу скърцането на бутуши по камъка и се озова лице в лице, с слизащия сир Давос държеливия. Давос беше дребен мъж и ниското потекло, ясно беше изписано на простоватото му лице. По износеното зелено на метало, с петна засъхнала сол и морски пръски, покриваше крехките му рамене върху кафявото пълто и бричове с цвета на очите и косата му. На шията му на тънка каишка висеше кожена кесия. Малката му остра брада беше прошарена с сиво, а лявата си усъкатена ръка криеше в дълга кожена ръкавица. Като видя кресен, сир държаливия спря. Сир Давос, рече майстерът. Кога се върнахте? Призори потъмно. Любимото ми време говореха, че никой не може да направлява един кораб нощем наполовина толкова добре, колкото даво с късата ръка. Преди лорд Станис да го посвети в рицарство, той се подвизаваше като най-ловко измъкващия се контрабандист във всичките седем кралства. И мъжът поклати глава. Точно както го предупредих. Няма да се вдигнат, майстер. Не и заради него. Не го обичат. Да, помисли Кресен. Никога не биха го направили силен не е способен е само. Да, само дето е прекалено благоразумен, а това не е достатъчно. Никога не е било достатъчно. С всички ли говори? С всички? Не. Само с онези, които пожелаха да се срещнат с мен. И те не го обичат, тези знатни особи. За тях той винаги ще си остане луковия крал. Лявата му ръка се затвори и костеливите пръсти се сключиха в юмрук. Станис беше отсякал краищата им до последната става оцелял беше само палецът. Дали хляб с голям сван и стария пенрус и двамата тарт се съгласиха да се срещнем в полунощ в една горичка. Колкото до другите, обаче Берик Дондарион се беше дянал някъде, говорят, че е мъртъв, а лорд Карон е сренли. Брайс Портокала от гвардията на Дегата, гвардията на Дегата, ами да, Ренли си е направил своя гвардия, заобяснява някогашният контрабандист, но тия седем не носят бялото всеки от тях е с отделен цвят. Лорд, командират им Елорас Тирел, хрумване, подобаващо тъкмо на човек като Ренли Баратеон. Нов пищен рицарски орден с нови пищни одежди, та да се набие в хорските очи. Още от момче Ренли обичаше ярките цветове и скъпите тъкани, а и да играе обичаше много. Вижте ме, викаше през смях и тичаше из коридорите на бурен край. Вижте ме, аз съм дракон или вижте ме, аз съм магиосник, или вижте, вижте ме, аз съм богът на дъжда, онова дръско хлапе с рошавата черна коса и вечно за смените очи сега беше голям мъж, вече на 21, а още играеше своите игри. Вижте ме, аз съм крал, стъга си помисли Кресен. Ех, Ренли, Ренли, мило и скъпо дете, знаеш ли какво правиш? А и да знаеше, щеше ли да се вразумиш? Дали има някой, когато да го е грижа за теб, освен мен? какво обяснение ти дадоха лордовете за отказите си? Попита той Сир Давос. Ами, колкото до това, някои отвръщаха смутено, други грубо, един се извинява, друг обещае нещо за в бъдеще. Някои направо лъжеха. Свира мене, думите в края на краищата са вятър и мъгла. Никаква надежда значи не можа да му донесеш, лъжлива щеше да е, не го мога това, каза Давос. От устата ми чу само истината. Майстер Кресен помнеше деня, в който помазаха Давос фрицарство, след обсадата на Бурен Край. Лорд Станис и малкият гарнизон бяха удържали замъка близо година срещу огромната войска на лордовете Тирел и Редвин. Морето дори им беше затворено. Пазеха го ден и нощ галерите на Редвин развели пурпурното знаме на Арбор. Зад стените на Бурен Край всички коне отдавна бяха изядени, свършиха кучетата и котките и мъжете на гарнизона. Я бяха докарали вече до корени и плъхове. Тогава дойде нощта на новолунието и тъмни облаци скриха звездите. Загърнат в този мрак, Давос контрабандистът дръзко се бе промушил през кордона на Редвин, както и през коварните скали на залива коработрушач. Корабчето му беше с черен корпус, черни платна, черни гребла. А на натъпкан слуг и солена риба, крайно недостатъчно но беше помогнал на гарнизона достатъчно дълго, докато Едърт Старк стигне до бурен край и разбие обсадата. Лорд Станис бе възнаградил Давос с плодородни нивякра и гневния нос, с малък замък и рицарски почести, но също така бе постановил да му се отсекат пръстите на лявата ръка до първата става заради всичките му минали грехове като контрабандист. Давос се съгласи, но при условие, че самият Станис ще борави с ножа, не пожела да приеме наказанието от нечия по-долна ръка. Лордът използва касапски сатър, та да отсече по-точно и чисто. Сет не даво си избра за име Държеливия, заради новия си дом, а на знамето си сложи черен кораб на бледо сиво поле, слуг на платната. Някогашният контрабандист обичаше да казва, че лорд Станис му направил услуга, като му оставил да чисти, и реже ногтите на четири пръста по-малко. Да, човек като него не можеше да предлага лъжливи надежди, нито да смекчи суровата истина. Сир Давос, истината понякога горчи, дори за човек като лорд Станис. Той мисли само как да се върне в кралски черток с цялата си мощ, да разгроми враговете си и да вземе това, което е негово по право. Но сега, ако поведе тази своя жалка войска към кралски черток, то ще е само за да загине чет не му стига. Казах му го, но знаете колко е горд. Давос вдигна облечената си в ръкавица ръка. Пръстите ми отново ще израстат, преди този човек да склони пред разума. Старецът въздъхна. Направили сте всичко, което сте могли. Сега трябва към вашия да добавя и моя глас. И се заискачва уморено нагоре. Обежището на лорд Станис Баратеон представляваше просторна кръгла, стая с стени от гол черен камък, и четири високи прозореца, които гледаха към четирите основни посоки на света. В средата на помещението имаше грамадна маса, от която идваше името на залата, масивно изделие от резбовано дърво, изработено по заповед на Ерон Търгариен още в дните преди завладяването. Беше по-дълга от 50 стъпки, но на ширина по-къса от 4 в най-тясната си част. Дърводелците на Ерон я бяха оформили като земята на западняците, обрязали бяха всеки залив, и полуостров така, че масата никъде не оставаше права. А на повърхността й, потъмняла от близо 300 години пътина, бяха изрисувани седемте кралства, каквито са били по времето на Ерон, реки и планини, замъци и градове, езера и крепости. В помещението имаше само един стол, грижливо поставен точно на мястото на драконов камък на крайбрежието на западняците и висок – така че добре да се вижда цялата маса отгоре. А на стола седеше мъж в късо кожено яке, без ръкави и панталони от грубо изпредена кафява вълна. Когато майстър Кресен влезе, той вдигна глава. Знаех, че ще наминеш, старче, все едно дали ще те повикам или не. И намек нямаше за топлота в гласа му. Рядко се срещаше тя у него. Станис Баратеон, владетелят на драконов камък, и по милостта на боговете законният наследник на Железния трон на Седемте кралства на западняците, беше широкоплещест мъж с жилави мускулести крайници, стегнато лице и плът като щавена и съхнала на слънце кожа. Корав беше думата, която хората използваха често, станеше ли дума за Станис, и наистина беше Корав. Брат му, покойният крал Робърт, си беше пуснал брада в последните години. Майстер Кресен не я беше виждал, но разправяха, че му придавала дивашка и много свирепа външност. Сякаш в отговор на това, Станис поддържаше къси и много тънки мустачки, които като тъмни сенки лежаха над челюста и хлътналите му бузи. Очите му бяха като зейнали рани под тежките вежди, тъмно сини като морето нощем. Остата му можеше да доведе до отчаяние и най-веселия шут. Тази оста беше създадена за мръщене, сърдити подмятания и рязко изречени кратки заповеди – с две много тънки, вечно стиснати устни, уста забравила и най-беглата усмивка и никога не познала смеха. Понякога, когато целият свят наоколо притихнеше посред нощ, майстор Кресен си въобразяваше, че чува как лорд стани скърца с зъби на половин замък разстояние. «Някога щеше да ме събудиш», рече старецът. «Някога беше млад. Сега си стар и болен и ти трябва сън». Станис така и не се беше научил да смекчава словото, не беше освоил преструвката и лицемерието. Винаги казваше каквото мисли, а тези, на които не им харесва, в седемте ада да вървят. Знаех, че скоро ще научиш какво ми е донесъл Давос. Винаги го научаваш, нали? За теб нямаше да е добре, ако не го правех, каза Кресен. Срещнах Давос на стълбите. И той ти е казал всичко, нали? Трябваше и езика да му отрежа с пръстите тогава от него щеше да излезе лош емисар. Той и сега е лош емисар. Лордовете на бурята няма да се вдигнат заради мен. Изглежда, не ме харесват, а справедливостта на претенцията ми за тях не значи нищо. Страхливите ще си седят на топло зад стените си и ще чакат да видят на къде ще задуха вятърат и кой е най-вероятно да триумфира. Храбрите вече се обявиха за Ренли. За Ренли изплю името като капка отрова. Брат ви беше владетелят на бурен край през последните 15 години. Тези лордове са негови заклети знаменосци. Негови, прекъсна го Станис, след като по право трябваше да са мои. Никога не съм молил за драконов камък. Никога не съм го искал. Взех го, защото враговете на Робърт бяха тук и защото той ми заповяда да ги изтръгна от корен. Аз построих флотата му и му свърших работата с чувството за дълг, каквото по-младият брат. Трябва да храни към по-големия, каквото Ренли трябваше да прояви към мен. И как ми се отблагодари Робърт, провъзгласяваме за владетел на Драконов камък, а Бурен Край с приходите му дава на Ренли. Бурен Край принадлежи на дома Баратеон от 300 години, по право трябваше да се прехвърли на мен, когато Робърт взе железния трон. Стара рана беше това, а с времето не зарастваше и все по-силно болеше. В това се съдържаше сърцевината на владетелската му слабост че Драконов камък, колкото стара и здрава крепост да беше, властваше над поданството едва на шепа дребни благородници, чието каменни владения по островите бяха твърде рехаво заселени, та да могат да отхранят мъжете, които бяха нужни на Станис. Дори с наемните мечоносци, чиято служба беше купил от свободните градове Мир и Лис, войската, струпана на Стан, отвъд стените му, беше твърде малка, за да съкруши силата на дома Ланистър. Робърт извърши неправда към вас, отвърна предпазливо майстър Кресен, но все пак е имал разумни основания. Драконов камък дълго е бил седалище на дома Търгариен. Мъжка сила му трябваше да държи властта тук, а Ренли си беше почти дете, той още си е дете, заяви Станис и гневният му глас отекна в празната зала. Крадливо дете, което си въобразява, че ще дръпне короната от челото ми. Какво изобщо е направил Ренли? Та да печели кралски трон. Седи си в съвета, поднася се с котрето, а по турнири си навлича пишните доспехи, за да го събори от седлото някой по-добър. Това е накратко моят брат Ренли, който смята, че трябва да е кралят. Питам те защо боговете са ме наказали с братя. Не мога да отговарям вместо боговете. Ти през цялото това време много рядко си отговарял. Кой майстерства на Ренли? Него може би трябваше да повикам при себе си неговият съвет сигурно повече щеше да ми хареса. Какво според теб е казал майстерът му, когато брат ми е решил да ми открадне короната? Какъв съвет е дал твоят колега на този изменник от родната ми кръв? Бих се изненадал, ако лорд Ренли изобщо се допитва до нечий съвет, ваша милост. Най-малкият от тримата синове на лорд, Стефон от малъкта до възрастен мъж, беше храбър, но непредпазлив, подвластен беше повече на порива, отколкото на хладната пресметливост. В това, както и в много още неща, Ренли приличаше на Робърт и беше напълно различен от Станис. Ваша милост, с горчивина повтори Станис. Надсмиваш ми се с кралска титла, но що за крал съм аз, драконов камък и няколко голи скали сред тясното море, това ми е кралството. Слезе по стъпалата на подиума за стола и застана до масата, а сянката му падна над устието на черна вода, и нарисувания лес, където сега се издигаше кралски черток. Тази нощ ще вечерям с моите лордове знаменосци, такива каквито са Селтигар, Веларион, Баремон, цялата им презряна сган. Бедна жътва, ако ще говорим честно, но това ми оставиха братята. Онзи лиски пират, Саладор Саан, ще дойде тук с последния рабош на това, което му дължа, мирецът Морош, ще ме плаши с приливи и морски бури, докато лорд Санглас благочестиво мрънка за волята на седемте. Селтигар ще иска най-напред да разбере кои от лордовете на бурята са на наша страна. Веларион ще заплашва, че ще си прибере войската, ако не ударим днес и веднага. Какво да им кажа аз? Какво да правя сега? Истинските ви врагове са ми милорд. Отвърна майстър Кресен. Ако двамата с брат ви можехте да се обедините срещу тях. С Ренли няма да преговарям заяви с нетърпящ възражение Тон Станис. Не и докато се нарича крал, тогава да не е Ренли, отстъпи майстерът. Неотстъпчив и горд беше господарят му. Загнездеше ли се нещо в главата му, не можеш да го промениш. Други също биха могли да ви съдействат. Синът на Едърт Старк са го провъзгласили за крал на севера с цялата мощ на зимен хребет и наречен пад зад него. Млад и зелен и поредният лъжекрал. Нима трябва да се примиря с разделено кралство? Все пак половин кралство е по-добре от никакво, каза Кресен. Ако помогнете на момчето да отмъсти за баща си, защо аз да отмъщавам за Едър Старк? За мен този човек беше никой. О, Робърт го обичаше, разбира се. Като брат го обичаше, колко ли пъти съм чувал това? Аз бях неговия брат, а не Нед Старк, но по отношението му към мен човек така и не можеше да го разбере за него държах бурен край и пред очите ми добри мъже мряха от глад, докато Мейстирел Тирел и Пакстър Редвин пируваха пред стените ми. Робърт благодарност проявили – не. Той благодари на Старк, че е вдигнал обсадата, когато минахме на плъхове и ряпа. Аз флота построих по заповед на Робърт, в негово име взех драконов камък. Той стисна ли ми ръката да каже – чудесно се справи, братко, какво щях да правя без теб? Не, Вместо това ме обвини, че съм позволил на Вилем Дари да отвлече Визарис и бебето, сякаш беше възможно да го спра. 15 години седях в съвета му, за да помагам на Джон Арин да управлява кралството, докато Робърт пиеше и ходеше по курви. Но когато Джон умря, провъзгласили ме моят брат за кралската ръка. Не, препусна в галоп при своя приятел Нед Старк и на него предложи честа. Не, че направи кой знае какво добро и на двамата. И така да е, заговори кротко майстър Кресен. Големи неправди се извършиха спрямо вас, но миналото е прах. Бъдещето те първа може да се отвоюва, ако се съюзите с старките, а можете и други да позовете, освен тях. Какво ще кажете за лейди Арин, например, след като кралицата е убила съпруга и, то тя несъмнено ще поиска справедливо възмездие. Има млад син, наследник на Джон Арин, ако благоволите да сгодите Шайрин за него момчето е хилаво и болнаво, възрази Станис. Баща му дори го разбра, когато ме помоли да го взема за повереник в драконов камък. Службата на паш щеше да му е от полза, но проклетата ланистърка ги накара да отровят лорд Арин преди това да стане и сега Лиза го крие в орлово гнездо. Тя никога няма да се раздели с момчето, това ти го гарантирам. Тогава трябва да пратите Шайрин Форлово гнездо, настоя майстерът. Драконов камък е мрачен дом за едно дете, Нека и глумецът и да замине с нея, така че да си има едно познато лице, познато и отвратително. Станис се намръщи. Макар че, може би си струва да се опита, трябва ли законният владетел на Седемте кралства да проси помощ от разни вдовици и узурпатори? Попита рязък женски глас. Майстър кресен се обърна, сведе глава и промълви: Милейди, подразни се, че не беше я чул да влиза. Лорд, Станис се намръщи. Аз не прося. От никого. Гледай добре да го запомниш, жено. Радвам се да го чуя, милорд. Лейди Селайс беше висока колкото мъжа си, слаба и с продълговато лице, с штръкнали уши и тънки мустачки по горната устна. Скубеше ги всеки ден и кълнеше най-редовно, но те все се появяваха отново. Очите й бяха светли, устата вечно стисната, а гласът й плющеше като бич. Изплющя и сега. Лейди Арин ви дължи васалството си, както и старките, и брат Виренли, и всички други. Вие сте единственият им законен крал. Не ви подобава да се молите и пазарите с тях за това, което по закон е ваше и по милостта на Бога също. На Бога, каза, а не на боговете. Червената жена я беше спечелила, накарала я бе да се отвърне от боговете на седемте кралства, стари и нови, и да почита онзи, когато наричаха господаря на светлината. Твоят Бог да си стои на страна с неговата милост. Пресече я е лорд, Станис, който не споделяше ревностната и вяра. Мечове ми трябват сега, а не благослови. Случайно да си скрила някъде войска и да не си ми казала още. В тона му нямаше капка обич. Станис от край време се чувстваше неудобно с жени около себе си, дори с собствената си жена. Когато отиде в кралски чертог за да заеме мястото си в съвета, бе оставил Селайс с дъщеря им на драконов камък. Пишеше рядко, гостуванията му бяха още по-редки. Дългът си в брачното ложе изпълняваше веднъж дваж в годината, а синовете, за които се беше надявал, така и не дойдоха. Моите братя, чичовци и братовчеди имат войски, каза му тя. Думът Флорент ще се стече под твоите знамена. Домът Флорент може да изкара най-много 2000 души на бойното поле, казваха, че Станис знае силата на всеки дом в седемте кралства, а и ти прекалено се доверяваш на братята и чичовците си. Земите на Флорент са твърде близо до планински рай, за да рискуват чичоти да събуди гнева на Мейстирел. Има и друг начин. Лейди, Селайс се приближи. Погледнете през прозорците навън, милорд. Появи се знак, който сте чакали отдавна. Грейнал е в небето. Червен е червен като огън, червен, е като плъмтящото сърце на истинския ни единствен бог. Това е неговото знаме и вашето. Вижте как се разгръща и плющи в небесата като горещ драконов дъх, а вие сте владетелят на драконов камък. Знамението е, че е дошло времето ви, ваша милост. Нищо не може да е по-сигурно от това. Предопределено ви е да отплавате от тази пуста скала, както някога е отплавал Егон за воевателя, и да пометете всичко пред себе си като него само изречете словата и приемете в сърцето си властта на господаря на светлината. Колко меча ще ми даде в ръцете този твой господар на светлината? Отново настоя Станис. Колкото са ви нужни, обеща жена му. Мечовете на бурен край и на планински рай, за начало, с всичките им лордове знаменосци. Давос щеше да ти каже друго, рече Станис. Тези мечове са се заклели на Ренли. Обичат чаровния ми по-млад брат, както някога обичаха Робърт а мен никога не са ме обичали. Да, отвърна тя. Но ако Ренли загине, Станис се вгледа в съпругата си с присвити очи и Кресен не устоя да не си развърже езика. Това е немислимо. Ваша милост, каквито и глупости да е свършил Ренли. Глупости ли? Аз ги наричам измяна. Станис отново се обърна към жена си. Брат ми е млад и силен и има огромна войска, както и онези негови рицари на дъгата. Мелисандра гледа в пламъците. Видяла го е мъртъв. Кресен слушаше стъписан от ужас. Братоубийството, лорд, това е зло, немислимо, моля ви и слушайте ме. Лейди, Селайс го измери с очи. И какво ще му кажете вие, майстер? Как би могъл да спечели половин кралство, като отиде да коленичи пред старките и продаде дъщеряни на Лиза Арин? Чух съвета ти, Кресен, каза лорд Станис. Сега ще чуя нейния свободен си. Майстър Кресен прегъна в кочаненото си коляно. Усещаше очите на Лейди Селайс в гърба си, докато се тътреше през залата. Докато стигне най-долното стъпало, едва можеше да стои прав. Помогни ми, извика на Пилос. Щом се върна в покоите си, Кресен отпрати младока и пак закоцука към терасата си да застане между двата водоливника да погледа морето. Един от бойните кораби на Саладор Саан се носеше край замъка и пъстро нашареният му корпус се плъзгаше весело през сиво-зелените води, а веслата се вдигаха и падаха. Погледа го, докато не се скризат носа. Де да можеха и моите страхове да изчезнат толкова лесно, заради това ли беше живял толкова дълго? Когато един майстер си сложи металния нашийник, той завинаги се прощава с надеждата да има деца, но въпреки всичко кресен, често се беше чувствал като баща. Робърт Станис Ренли. Трима синове беше отгледал, след като яроста на морето поиска да прибере лорд Стефон. Що за грях беше сторил, та да гледа сега как се избиват един друг. Не можеше да го позволи. Нямаше да го позволи. Жената беше в сърцевината на всичко. Не Лейди Селайс, другата. Червената жена, както я наричаха слугите, не смеещи да споменат името й. Аз ще я нарека по име. Заговори Кресен на каменното си адско псе Мелисандра. Тя Мелисандра Асшайска вещицата с сенките, свързана и жрица на Ръхлар, господаря на светлината, духа на огъня, бога на пламъка и на сянката. Мелисандра, на чието безумство не биваше да се позволи да се разпростре отвъд стените на драконов камък, по който му изглеждаха мрачни след яркоста на утрото. Стреперещи пръсти старецът запали дебела свещ и я отнесе до работната си стая под стълбата към птичарника, където си стояха грижливо подредени по лавиците неговите мазила, отвари и всякакви лекове. На най-долния рафт, зад редицата трътлести, глинени гърненца с мехлеми, намери шишенце от мастилено синьо стъкло, не по-голямо от котрето му. Разтръска го и той издранча, кресен издуха прахта по него и го занесе на масата отпусна се в стола, след което отвори тапата и изсипа съдържанието. Дози на кристали, не по-големи от житни семена, изтропаха по разгънатия пергамент. Блестяха на светлината на свеща, като скъпоценни камъни с толкова наситения си пурпур, че майстерът неволно се вгледа в тях, сякаш ги виждаше за пръв път. Веригата му тежеше. Той леко докосна един от кристалите с върха на котрето си. Толкова малко, а крие в себе си власт над живота и смъртта, беше направено от някакво растение, вираещо единственото на островите в Нефритово море на половин свят от тук. Листата трябваше да са стари и дълго да стоят накиснати в силно подсладена вода с отайка от варовици с разни подправки от летните острови. След това листата можеха да се хвърлят, но отварата трябваше да се сгъсти с пепел и да бъде оставена да кристализира. Процесът беше бавен и труден, а нужните съставки скъпи и редки. Алхимиците в Лис обаче знаеха начина на приготовлението на кристалите, както и безликите в Бравос, както и майстерите от неговия орден, въпреки че за това не се говореше извън стените на цитаделата. На цял свят беше известно, че един майстер изковава сребърната брънка на веригата си, когато освои изкуството на лечителството, но светът предпочиташе да забравя, че хората, които знаят да царят, знаят и да убиват. Кресен вече не помнеше името, с което аз шаите наричаха листата, както и отровителите от лис, самия кристал. В цитаделата го наричаха просто душача. Едно такова зрънце, разтворено в чаша вино, караше мускулите на гърлото да се стягат като в железен и умрук и да затварят трахеята. Казваха, че лицето на жертвата почервенявало до тъмен пурпур, като цвета на малкия кристал, от който избоява смъртта. Но това можеше да сполети и човек, Задавил се с по-голям залък. А тази нощ лорд Станис щеше да пирува със своите знаменосци, със своята съпруга. Изчервената жена Мелисандра Асшайска. Трябва да си почина, каза си Кресен. Трябва до да тъмно да събера всичките си сили. Ръцете ми не трябва да трепнат, смелоста ми да се огъне. Върша нещо ужасно, но все едно, то трябва да се свърши. Ако все пак има богове, ще ми простят толкова малко спеше напоследък. Леката дрямка щеше да го полбодри за тежкото бреме, което го чакаше. И той се помъкна немощно към леглото си. Но когато притвори очи, продължи да вижда светлината на кометата, свире почервена червена и ярко жива в мрака на сънищата му. Навярно е моята комета. Помисли сънено накрая, точно преди сънят да го надвие. Поличва за кръв, предричаща убийство. Да, когато се събуди, беше мръкнало, всичко бе почерняло в спалнята му и всяка става го болеше. Кресен се надигна с усилие, главата му пулсираше като след тежко пиянство. Пресегна се за тояшката и немощно се изправи. Толкова е късно, каза си. Не са ме повикали. Напировете го канеха винаги, мястото му беше при солта, близо до лорд Станис. Ликът на господаря му изплува в тъмното, не сегашният мъж, а момчето от преди време, стоящо мрачно в сянката. Докато светлината грее над раменете на по-големия му брат. Каквото и да направеше, Робърт го постигаше преди него и по-добре. Горкото момче трябваше да побърза заради него. Майстерът намери кристалите, където ги беше оставил, и ги изгреба от пергамента. Кресен не разполагаше с някой от онези кухи пръстени, които както разправяха, предпочитали отровителите в Лис, но безброй джобове, малки и големи, бяха вшити в широките ръкави на халата му. В един от тях ската грижливо кристалите душачи, отвори вратата и подвикна. Пилус, къде си? След като не чу отговор, подвикна отново, този път по-високо. Пилус, помощ ми трябва. Отново без отговор. Това беше странно. Килията на младия майстер се намираше едва наполовин, завой, надолу по стъпалата, лесно можеше да го чуе. Накрая се наложи да извика на слугите. По-бързо. Успал съм се. Те сигурно вече пируват. Пият. Трябваше да ме събудят. Какво ли беше станало с майстър Пилос? Отново трябваше да прекоси дългата галерия. Нощният вятър шепнеше през големите прозорци, рязък и смирис на море. По стените на Драконов, камък, примигваха факли, а в лагера отвъд стените се виждаха войнишките огньове, Сякаш по земята се бяха посипали стотици звезди. Отгоре кометата грееше, червена и злокобна. «Твърде съм стар и помадрял, за да се боя от такива неща», каза си майстерът. Портите на голямата зала бяха вградени в устата на каменен дракон. Той каза на слугите да го оставят сам отвън. По-добре щеше да е да влезе сам. Не биваше да изглежда слаб. Под на ягата изкачи последните няколко стъпала и се помъкна тежко под каменните зъби на портала. Двама от стражите разтвориха портите пред него и отвътре бликна шум и светлина. Кресен пристъпи и влезе в зейналата паст на дракона. Над тракането на ножове и блюда и тихия ромон на човешки говор, чу пеенето на кърпеното лице «Танц, милорд, танц, милорд» под съпровода на дрънкащите му хлопатари. Същата злокобна песен, която пееше от заранта. Дойдоха сенките и тук, стоят Милорд, стоят Милорд, стоят Милорд, по долните маси беше пълно с рицари, лакометци и командири на наемни чети мечоносци, които късаха залци черен хляб и ги топяха в рибешката ехния. Нямаше го тук гръмкия смях и грубите подвиквания, присъщи за всеки мъжки пир. Тях лорд, Станис не допускаше на трапезата си. Кресен се затътри към издигнатата платформа, където лордовете седяха с краля. Наложи му се да заобиколи отдалече кърпеното лице. Танцуващият и дрънкащ с хлопатарите си глумец нито го видя, нито чу приближаването му. Както подскачаше от крак на крак, Кръпчо се блъсна в Кресен и избито яшката от ръката му. Двамата рухнаха върху заслания с груби рогоски пот и залата избухна в гръмък смях. Кръпчо се беше проснал върху него и глупашкото му лице, на шарени кръпки, почти се допря в неговото. Беше изгубил калаяния си шлем с рогата. Под морето падаш нагоре, заяви той. Знам аз, знам. Ох, ох, ох. Глупакът се изправи, закикоти се и затанцува отново. Майстерът се помъчи да се измъкне от неудобното положение, усмихна се на сила и понечи да се изправи – но кракът толкова го заболя, че за миг се побоя да не би коста да се е струшила. Усети, че не, че и здрави ръце го подхванаха под мишниците и го надигнаха. Благодаря, сир, промълви той и се обърна да види кой от рицарите се е притекал да му помогне. И, майстер, каза лейди Мелисандра с дълбокия си глас, напоен с музиката на Нефритово море, трябва повече да внимавате. Както винаги беше в червено от главата до петите, с дълга, падаща свободно по тялото и рокля от коприна, сиркоста на жив пламък, с дълги широки ръкави и дълбоки прорези по бюстието, под които се провиждаше още по-кърваво червена тъкан. Около шията й имаше огърлица от червено злато, по-стегната от веригата на всеки майстер и украсена в средата с голям рубин. Косата й не беше с протокаловия или ягодов цвят на повечето червенокоси хора, а като тъмен излъскан бронз, който блестеше под светлината на факлите. Очите й дори бяха червени, но кожата й беше гладка и светла, безупречно бяла като сметана. Беше тънка, стройна, по-висока от повечето рицари, с пълни гърди и тесен кръст и с лице с сърцевидно очертание. Видаха ли това лице и това тяло мъжки очи, трудно се отвръщаха от нея, дори да бяха очи на майстер. Мнозина твърдяха, че е красива. Не беше красива. Беше червена и ужасна и червена. Аз, благодаря ви, милейди, човек на вашите години, трябва да гледа къде стъпва, каза му вежливо Мелисандра. Нощта е тъмна и пълна с ужаси, знаеше тази фраза. Част от някаква молитва на нейната вяра. Нищо, аз имам своя вяра, само децата се боят от тъмното, отвърна и той. Но още докато изричаше думите, чу как кърпеното от лице отново подхвана песента си дойдоха сенките и тук стоят, милорд, стоят, милорд, стоят, милорд. Ето ви сега и една гатанка, каза Мелисандра. Умен глупак и глупав мъдрец. Наведе се, вдигна падналия на пода шлем на кръпчото и го постави на главата на кресен. Хлопките тихо издрънчаха и калаеното котле се хлъзна надолу до ушите му. Корона, която отива на веригата ви, лорд майстер, обяви високо тя. Мъжете наоколо избухнаха в смях. Кресен стисна устни в усилие да смири гнева си. Мислеше го за слаб и безпомощен. Нищо. Преди да изтече нощта, щеше да премисли. Можеше и да е стар, но все още беше майстър от цитаделата. Не Корона търся, а истина, отвърна и той и свали глупашкия шлем от главата си. На този свят съществуват истини, които не се учат в Староград. Мелисандра се завъртя и червената коприна се люшна като огнен вихър, щом закрачи към издигнатата маса, на която седяха крал Станис и неговата кралица. Кресен тик на калаеното котле, селеновите рога в ръцете на кърпеното лице и се помъкна след нея. На мястото му седеше майстър Пилос. Старецът спря и зяпна унемял. Майстер Пилос успя да промълви след малко. Вие, вие не ме събудихте. Негова милост ми заповяда да ви оставя да почивате. Пилос поне намери в себе си благоприличие да се изчерви. Каза ми, че присъствието ви тук не е необходимо. Кресен погледна над главите на седящите притихнали пред него рицари, капитани и лордове. Лорд Селтигар, застарял и кисел, се беше загърнал с плащ с извезани с гранат червени раци. Достолепният лорд Веларион беше предпочел морско-зелена коприна и белозлатото морско конче на гърлото му отиваше на дългата му светла коса. Лорд Баремон, дебел 14 годишен хлапак, се беше загърнал в пурпурно кадифе, общито с тюленова кожа, сир Аксел Флорент си беше все така непринуден въпреки фино таканата червено кафява вълна и лисичата кожа. Благочестивият лорд Санглас носеше лунни камъни на шията, на китката и единия пръст, а капитанът от лис Саладор Саан бе като слънчев изгрев с ярко-червените си одежди от сатен, злато и драгоценни камъни. Само Сир Давос бе облечен както винаги простичко в кафяв жакет и зелена вълнена мантия. И само той срещна изумения му поглед с жал в очите. Твърде болен си и твърде объркан, за да ми бъдеш от полза, старче. Прозвуча му съвсем като гласа на лорд Станис, но не беше възможно да е той, не можеше да е. От днес ще ме съветва Пилос, той вече работи с гарваните, след като ти не можеш да изкачваш стълбите до птичарника. Не бих искал да загинеш на служба при мен. Майстер Кресен примига. Станис, господарю мой, мое вечно тъжно и навъсено момче, сине, какъвто нямах, не го прави, нима си забравил колко се грижих за теб, как живях само за теб, как те обичах въпреки всичко. Да, обичах те повече от Робърт, дори, или от Ренли, че ти беше необичаният. Онзи, който най-много се нуждаеше от мен, но каза само. Както заповядате, ми лорд, но... Но съм гладен. Не бих ли могъл да седна на масата ви? До теб, момчето ми. Мястото ми е до теб. Сир Давос се вдигна от пейката. За мен ще е чест, ако майстерът се настани до мен. Ваша милост. Твоя е работа. Лорд Стани се извърна да каже нещо на Мелисандра, която се беше разположила от дясната му страна, на най-почетното място. Лейди Селайс му беше отляво и на лицето й пробяга усмивка, ярка и крехка като безценните камъни на шията й. Твърде далече, помисли Крес Сенс тъга след като погледна към мястото, където седеше Сир Давос. Половината лордове знаменосци се намираха между контрабандиста и високата кралска трапеза. За да пусна душача в чашата й, трябва да съм по-близо до нея. Но как? Кръпчо отново заскача в лодежкия си танц, докато майстерът бавно коцукаше край масата на сир Давос Държеливия. «Тук е дем риба», – заяви глупакът радостно, размахвайки като скиптър една сушена риба треска. «Под морето рибата е ден аз. Знам аз. Знам. Ох, ох, ох!» Сир Давос се дръпна да му направи място на пейката. Тази вечер май всички трябваше да сме в шутовски дрехи, мрачно заговори той, след като Кресен седна. Това, с което се захващаме, е глупашка работа. Червената жена видяла победа в пламъците и Станис е решил с сила да си вземе короната, все едно колко му е силата. Докато тази не миряса, боя се, че всички ще видим онова, което е видял кърпено лице, морското дъно. Кресен пъх на ръце, нагоре в ръкавите уш, за по-топло. Пръстите му намериха твърдите бучки от кристалчетата във вълната. Лорд Станис Стани си извърна очи от червената жена, но вместо него отговори Лейди Селайс. Крал Станис. Забравяте се, майстер. Той е стар, умът му се отнася, каза и навъсено кралят. Какво има кресен? Кажи си каквото ти е на ума. След като сте решили да отплавате, съдбовно важно е да сключите съюз с лорд Старк и лейди Арин. Не сключвам съюзи с никого, заяви Станис Баратеон както светлината не сключва съюз с мрака. Лейди Селай схвана ръката му. Стани с кимна. Старките се стремят да ми откраднат половината кралство, както ланистарови ми откраднаха трона, и както милият ми братец мечовете и службата, и твърдините, които по право са мои. Всички те са узурпатори, и всички са мои врагове. Изгубих го, помисли кресен отчаяно. Само да можеше незабелязано да се приближи до Мелисандра само миг при чашата и му трябваше. Вие сте законният наследник на своя брат Робърт, законният владетел на седемте кралства и крал на андалите, на Руйнар и на първите, заговори той. Но все пак не можете да се надявате на триумф без съюзници. Той има съюзник, каза Лейди Селайс. Ръхлар, господаря на светлината, духа на огъня, бога на пламъка и сянката. Боговете в най-добрият случай са несигурни съюзници настоя старецът. А този няма власт тук. Така ли смятате? Рубинът на гърлото на Мелисандра улови светлината и когато тя извърна глава, за миг сякаш засия ярко като кометата. След като изричате такива глупости, майстър, би трябвало отново да си сложите короната. Да, съгласи се, Лейди Селайс, шлемът на Кръпчо. Той ти стои добре, старче. Сложи си го, аз ти заповядвам под морето никой не носи шапки, каза кърпеното лице. Знам аз, знам, ох, ох, ох. Тежките вежди на лорд Станист засенчвала очите му, беше стиснал уста и челюстта му помръдваше безмълвно. Когато се ядосаше, винаги стискаше зъби. Глумец, изръмжа на края. Милейди, съпругата ми заповяда. Дай шлема си на кресен. Не, помисли старецът. Това не си ти. Ти не постъпваш така, ти винаги беше справедлив, винаги твърд, но никога жесток, никога от подигравки, никога не си разбирал, както и от смях. Кърпено лице за наблизо, хлопките задрънчаха. Майстерът остана да седи безмълвен, докато глупакът поставяше на челото му котлето с рогата. Звънците издрънчаха. Може би ще е добре от сега нататък да ни пее съветите си, каза Лейди Селайс. Прекаляваш, жено, каза лорд Станис. Той е само един старец и ми служеше добре. И ще ти служа до края. Мой скъпи господарю, мое бедно и самотно момче, помисли крес -сен, защото изведнъж видя изхода. Единственият възможен. Чашата на сир Давос беше пред него още наполовина пълна с тъмно и горчиво вино. Напипа в ръкава си твърдата топчица на един от кристалите, задържая между палеца и показалеца си и посегна за чашата. Полека, ловко, не трябва дори да трепна. Замоли се и боговете се оказаха добри. Миг само и пръстите му останаха празни. Ръцете му не се бяха държали толкова послушно от години. Давос видя, но никой друг. Беше сигурен. С чашата в ръка се надигна. Може би наистина съм бил глупак. Лейди Мелисандра, ще изпиете ли с мен чаша вино? Чаша в чест на вашия бог, вашия господар на светлината? чаша тост за неговата власт. Червената жена го изгледа преценяващо. Щом държите, усещаше погледите на всички. Докато ставаше от пейката, Давос го стисна за ръкава с пръстите, скъсени от лорд Станис и прошепна. Какво правите? Това, което трябва, отговори майстер Кресен. За кралството и за душата на господаря ми. Отърси ръката на Давос и разля от виното върху чергилата. Тя го срещна под високата маса, и ги гледаха всички. Но Кресен виждаше само нея. Червена коприна, червени очи, рубина, червен на гърлото и червени усни, извити в лека усмивка, щом положи ръка над неговата около чашата. Кожата й беше топла, сякаш гореше в треска. Все още не е късно да плиснете виното, майстер. Не, изшепна той дрезгаво. Не, както искате. Мелисандра Асшайска взе чашата от ръцете му и отпи дълго и дълбоко беше останала едва половин глътка на дъното, когато му я е върна. А сега вие, ръцете му трепереха, но той събра сили. Един майстер от цитаделата не можеше да се страхува. Виното загорчана на езика му. После пръстите му се разтвориха и празната чаша се пръсна на пода. Той има власт тук, милорд, каза жената. И огънят пречиства. Рубинът на гърлото й сияеше червен. Кресен понечи да отвърне, но думите се спряха в гърлото му. Кашлицата се превърна в ужасно тънък писък, докато се мъчеше да си поеме дъх. Железни пръсти стегнаха гърлото му. Докато се свличаше на колене, продължи да тресе глава, отричайки я, отричайки властта й, магията й, отричайки нейния бог. А кравешките хлопки дрънчаха на рогата му и пееха. Глупак, глупак, глупак. И червената жена го гледаше отгоре с жалост, и пламъците на свеща танцуваха в червените й, съвсем червени очи. Аря, в зимен хребет, я бяха наричали Аря конското лице. Тогава тя мислеше, че нищо не може да е по-лошо, но това беше преди сирачето, Ломи зелени ръце, да я нарече буцестата глава. Но всеки път, когато опипаше главата си, наистина я усещаше буцеста. Когато Йорен я издърпа в уличката, Аря помисли, че е решил да я убие, но противният мъж само я задържа здраво и закълца с камата си с пластените и кичури. Помнеше как вятърът разнасяше шеп и мръсна кафява коса по гладките камъни към септата, където бе умрял баща й. Взима мъже и момчета от града. Зарамжа Йорен, докато острата стомана в ръката му стържеше главата й. Хайде! Стой мирно, момче! Когато приключи, черепът и целият беше на туфи и четина. След това и каза, че оттам до зимен хребет ще бъде сирачето Ари. Спортата няма да е толкова трудно, но излезем ли по пътя, работата става друга. Чакате дълъг път в лоша компания. Той път събрах 30 има, мъже и момчета, все завала, и хич не си мисли, че всички са като твоя брат, копелето. Стисна я за раменете и я разтърси. Лорд Едард ми даде да порови и стъмниците, и там не намерих лордчета тая пасмина, половината ще те предадат на кралицата преди да са се изплюли, заради едно упрощение и няколко сребърника отгоре. Другата половина ще направят същото, само дето първо ще те изнасилят. Тъй, че стой на страна и си пускай водата сама, зад дърветата. Това ще е най-трудното, пикаенето. Тъй, че гледай да не пиеш повече, отколкото ти трябва. Излизането от кралски черток се оказа лесно, точно бе казал. Стражите на ланистарови на портата спираха всички, но Йорен извика едного по име и пропуснаха колите им. Никой не погледна Аря. Оглеждаха за благородно момиче, за дъщерята на ръката на краля, а не за някакво си клёщаво хлапе с окълца на коса. Аря повече не се обърна назад. Искаше и серослото на черна вода да се надигне и да залее целия град, квартала на бълхите и червената цитадела, и великата септа и всичко, и всеки също така, Особено принц Джофри и майка му. Но знаеше, че това няма да стане. А и все едно, Санса все още беше в града и щеше да залее и нея. Щом си спомни това, Ария реши от тук нататък да мисли за зимен хребет. За пикаенето обаче Йорен сгреши. Пикаенето изобщо не се оказа най-трудната част. Най-трудната част се оказаха луми, зелени ръце и горещата баница. Сирачета. Йорен беше подбрал няколко като тях от улиците с обещания за храна, дрехи и обувки. Останалите беше намерил луковани. Стражът има нужда от добри мъже, беше и казал, след като потеглиха, но и тази пасмина ще свърши работа. Йорен бе взел и мъже от тъмниците, кръци, улични джепчи, изнасилвачи и други подобни. Най-лошите бяха тримата, които бе намерил в най-черните килии и които сигурно бяха изплашили и самия него, защото ги държеше увързани отзад в един от фургоните и се кълнеше, че ще останат така по целия път до вала. Единият беше без нос, с дупка на мястото на отрязания хрущял, а едрият – дебел и плешив, с изпъкналите зъби и сълзящите рани по бузите, гледаше с поглед, в който нямаше нищо човешко. От кралски черток тръгнаха с пет фургона, натоварени с провизии за вала. Кожи и топове плат, прът и желязо, клетка с няколко гарвана, книги, хартия и мастило, бала листа от горчивец, делви с масло и сандъци с лекове и подправки. Фургоните се теглеха от коне и освен тях, Йорен беше закупил два бързи коня и половин дозина магарета за момчетата. Аря щеше да предпочете истински кон, но и на магаре беше по-добре, отколкото да се друса в някой от фургоните. Мъжете не й обръщаха внимание но с момчетата не извади този късмет. Оказа се, с две години по-малка от най-младия си рак, да не говорим, че беше по-дребна и по-слаба, а Ломи и баницата взеха мълчанието и за знак, че е изплашена, или тъпа, или глуха. Ей, явишка, в меч си има нашата буцеста глава. Подвикна една заран Ломи, докато се тътреха покрай овощни градини и житни нивя. Преди да го хванат в кражби, Луми беше работил като чирак при някакъв бояджия и ръцете му бяха наклепани с зелено до лактите. Когато се разсмееше, ревеше като магаретата, които яздеха. Че откъде един кенефен плъх като буцестата глава може да има меч? Ария намусено прехапа усна. Виждаше гърба на Йорен с черното на метало в челото на кервана, но беше решила да не му плаче за помощ за щяло и нещяло. Може да е някой малък склайер. Подхвърли баницата майка му преди да умре, била пекарка и той беше теглил количката и по улиците с викове, хайде на горещите баници, горещи баници. Малкото скуайр, че на някой мити важен лорд, тъй ще да е «Къв скуайър бе, я го виж само. Слагам бас, че мечът не е истински. Бас, че е няк, играчка от тенеке. Аря не понесе подигравката им сигла. Това е стомана в замък Кована, глупак такъв, сопна се тя и ги изгледа с яд. А вие по-добре си затваряйте устата. Двамата си раци зареваха. Че откъде си намерил такъв меч бе, буцесто лице, поиска да разбере гореща баница. Буцеста глава. Поправи го луми. Сигурно го е откраднал. Не съм, извика тя. Джон няки беше дал игла. Може би трябваше да ги остави да й викат буцеста глава, но нямаше да позволи да нарекат Джон крадец ми ако го е откраднал, можем да му го вземем, рече горещата баница. Той без друго не е негов. Що пък аз да не си имам такъв меч? Ломи го на съска. И е му го вземи. Да видим ще можеш ли. Гореща баница срита магарето си и я приближи. Ей, буцеста главо, я ми дай тоя меч. Косата му беше с цвят на слама, а дебелото му лице изгоряло от слънцето и се белеше. Ти не знаеш как да го държиш. Знам аз, Можеше да отвърне Аря. Убих едно момче, едно дебело момче като теб, намушках му го в корема и то умря. И ще убия и теб, ако не ме оставиш на мира, само че не посмя. Йорен не знаеше за онова конярче, но тя се боеше какво можеше да й направи, ако научеше. Аря беше съвсем сигурна, че някой от мъжете също са убийци, тримата с веригите поне, със сигурност, но кралицата не търсеше тях така че не беше едно и също. Виж го само бе. Зарева магарешки ломи зелените ръце. Баз държа, че е и сега ще се разреве. Искаш ли да поревеш, буцеста главо? Предната нощ беше плакала в съня си, защото сънува баща си. Назранта се събуди с почервенели очи и се струваше, че нищо в живота й повече не може да й изкара и една сълза. Дори живота ти да зависеше от това. Гащите си ще подмокри, предположи гореща баница. Айде, оставете го, намеси се момчето с рошавата черна коса, което яздеше зад тях. Ломи го беше нарекал бивола заради тоя шлем с рогата, дето го имаше и го лъскаше усърдно при всяка почивка, но никога не си го носеше. Ломи не смееше да се подиграва с бивола. Беше по-голям и много едър за възрастта си, с широки гърди и силни мишци. Ти по-добре дай меча на горещата баница, буце стъглаво, каза Ломи баницата много го иска този меч. Веднъж преби едно момче с ритници. Ще направи същото с теб, баз държа. Съборих го с един ритник и го изритах в топките и го ритах, докато пукна, похвали се горещата баница. Спуках го от ритници. Топките му се пукнаха, станаха на кръв, а пишката му почерня. Я дай меча. Ария измъкна от колана си учебния меч. Можеш да вземеш този, каза на горещата баница. Не искаше да се стига до бой. А, че той е най-обикновена пръчка. Баницата подкара към нея и посегна да хване дръжката на игла. Пръчката в ръката на Ария свистя и перна магарето през задника. Животното ревна, подскочи и хвърли горещата баница на земята. Докато той се мъчеше да стане, тя скочи на земята, срита го в корема и той изпъшка и отново седна в пръхта. След това Ария го шибна през лицето, и носът му изпука като щупен клон, от ноздрите му закапа кръв. Когато горещата баница зарева, Аря се обърна бясна към луми зелените ръце, който седеше на магарето си зяпнал и онемял. И ти ли искаш меч? Изрева Аря, но се оказа, че не искал. Само вдигна зелените си ръце пред лицето й и изквича да се маха. Зад теб, извика и бивола, и Аря се извъртя горещата баница, се беше изправил на колене и стискаше в юмрук голям ръбест камък. Тя го остави да го хвърли, сниши глава и камъкът профуча над нея, след което скочи срещу него. Той вдигна ръка и тя я е удари, после го удари по бузата и по коляното. Той посегна да я хване, а тя отскочи пъргаво в страни и го халоса с дървото по главата. Дебелакът падна, изправи се наново и залитна към нея, с оцапано от кал и кръв лице. Аря се плъзна в стойката на танцуващия по водата и зачака. Когато я приближи достатъчно, замахна точно между краката му и толкова силно, че ако дървеният меч имаше острие, щеше да излезе през задника му. Когато Йорен успя да се намеси и я издърпа, горещата баница лежеше проснат на земята с оцапани в кафяво миризливи гащи и ревеше, а Ария не спираше да го пердаши. Стига, Изрева черният брат и измъкна ягата от пръстите й. Да го убиеш ли искаш тоя е тъпак? Когато Луми и още няколко от момчетата взеха да хленчат, старецът се нахвърли и върху тях. «Затваряйте си устите, да не ви ги затворя аз. Още един път и ще ви увържа зад фургоните и ще ви влача до вала». Замълча и се изхрачи. «А за тебе въжи два пъти повече. Ари, ти идваш с мене, момче. Веднага гледаха я всички, дори тримата с веригите и букаите отзад в последния фургон. Дебелият стисна зъби и съска. Аря не го и е погледна. Старецът я повлече към една горичка в страни от пътя, без да спира през цялото време да кълне и да мърмори. Ако имах капка ум в главата, щях да те оставя в кралски черток. Чули ме, момче? Тази дума винаги я изръмжаваше, влагаше злост в нея, за да е сигурен, че го е чула. Разкопчавай си гащите и ги свалей. Хайде, няма кой да те види. Чули? Намусена, Ари изпълни заповедта му. Ей там, при Оня Дъп. Да, точно така. Тя прегърна ствола и опря лицето си в грубата кора. Сега ще пищиш и ще пищиш силно. Няма, каза си найнат Аря, но когато Йорен стовари пръчката по голите й бедра, писъкът сам се изтръгна от гърлото й. Мислиш, че това боли ли? каза той. Я да видим сега. Пръчката и свистя. Аря отново изпищя и стисна силно дървото, за да не падне. Още веднъж. Задържа се здраво, прехапа устна и трепна, като чу новия свисък. Ударът я накара да подскочи и да нададе вой. Няма да плача, помисли Аря. Няма да го направя. Аз съм Старк от зимния хребет, гербът ни е вълчище. Вълчищата не плачат, усети тънката струйка кръв която потече по левия и крак. Бедрата и бузите на задника и пламнаха от болка. Може пък да съм успял да ти обърна внимание вече, изпъшка Йорен. Другия път удариш ли стая пръчка някой от братята си, ще ти го върна двойно, чули ме. Сега се покри. Те не са ми братя. Помисли Аря, докато се навеждаше да си вдигне гащите, но си го премълча. Ръцете й се оплетоха в колана и връзките. Йорен я гледаше. Боли ли? Спокойна като блатна вода, каза си тя. Както я учеше и Лирио. Малко, той се изплю. Онова баничарче го боли повече. Но не той уби баща ти, момиче, нито оня крадлю луми. Колкото и да ги биеш, това няма да ти го върне. Знам, измърмори на Аря. Има нещо, което не знаеш. Не беше намислено да стане така. Тък му се канех да тръгвам в натоварени и впрегнати идва един с момче за мен. Лорд Едърт ще облече черното, вика ми, изчакай, ще дойде с теб. Защо според теб бях там? Само, че всичко се скапа. Джофри, изпъшка Аря. Някой трябва него да убие. Някой ще го убие, но няма да съм аз. Нито пък ти. Йорен и подхвърли дървения меч. Вземи горчивец от фургоните. Казай, докато се връщаха на пътя. Подъвчи малко, ще облегчи щипането. Помогна до някъде, въпреки че вкусът му беше гнусен и отдъвченето с люнката и заприлича на кръв. Въпреки това на другия ден вървя пеш, както и следващия, и последващия твърде ожулена беше, за да може да седи на магарето. Горещата баница бе пострадал повече. Наложи се Йорен да разбута няколко бурета в един от фургоните и го сложиха да лежи върху чували с овес скимтеше при всяко подскачане на колелетата по неравния каменист път. Луми зелените ръце, изобщо не бе пострадал, но се държеше колкото може по-настрана от аря. Трепери само като го погледнеш, каза и бивола, докато тя крачеше стиснала устни до магарето му. Тя не му отговори. Изглеждаше по-безопасно да не говори с никого. Същата нощ си легна върху тънкото одеяло на коравата земя и зяпна голямата червена комета. Кометата изглеждаше възхитителна и страшна в същото време. Червения меч. Така е беше нарекал Бивола. Твърдеше, че приличала на меч с все още нажежено до червено от ковашката пещ острие. Когато Аря примижеше и я погледнеше от подходящ тъгъл, също можеше да види меч. Само, че за нея не беше нов меч, беше лед, големият меч на баща й, от гъвкава на пластена валирианска стомана. А червеното беше кръвта на лорд Едърт по острието, след като Лин, кралската справедливост, беше отрязал главата му. Йорен я бе накарал да извърне глава. Но все и се струваше, че кометата изглежда така, както щеше да е лед след това, когато накрая заспа, засънува родния си дом. Кралският път извиваше покрай зимен хребет към вала и Йорен бе обещал, че ще я остави там, без никой да разбере коя е била. Жадуваше отново да види майка си и Роб, и Бран, и Рикон. Но този, за когото най-много мислеше, беше Джон. Искаше и се, ако може, някак да стигнат до Вала преди зимен хребет, така че Джон да може да й разроши косата и да я нарече сестрички. Тя щеше да му каже: Липсваше ми. И той щеше да й каже същото в същия миг, както винаги си бяха казвали разни неща едновременно. Това щеше да й хареса. Това щеше да й хареса повече от всичко друго на света. Санса, утрото на рождения ден на крал Джофри, Изгря светло и ветровито, с дългата опашка на голямата комета, провиждаща се зад високите пъплещи облаци. Санса я гледаше от прозореца си на кулата. После дойде сирарис Рарис да я придружи до полето на турнира. Какво означава според теб? Попита го тя. Слава за вашия годеник! Тутък си отвърна си Рарис. Вижте как пламти на небето днес, на рождения ден на негова милост, сякаш самите богове са вдигнали знаме в негова чест. Простолюдието я е нарекло кометата на крал Джофри. Нямаше съмнение, че това са казали на Джофри. Санса не беше толкова сигурна. Чух, че слугите я наричат опашката на дракона. Крал Джофри седи на трона, на който някога е седял Ерон дракона в замъка, построен от неговия син, каза Сир Арис. Той е наследникът на дракона, а пурпурът е цветът на Думаланистър. Още един знак. Тази комета е изпратена да възвести издигането на Джофри на трона, не се съмнявам. Означава, че той ще триумфира над враговете си. Наистина ли? Зачуди се тя. Нима боговете ще са толкова жестоки. Майка и сега беше един от враговете на Джофри, брат и роб. Друг. Баща й беше убит по заповед на краля. Трябваше ли роб и майка и също да умрат след него? Кометата наистина беше червена, но Джофри, беше не по-малко Баратеон, отколкото Ланистър, а техният герб беше черен елен на златно поле. Не трябваше ли боговете да изпратят за Джофри златна комета? Санса затвори дървените капаци и рязко се извърна от прозореца. Днес изглеждате прекрасно, милейди, каза Сир Арис. Благодаря ви, Сир. Знаеше, че Джофри ще държи да присъства на турнира в негова чест и беше положила грижи за лицето и облеклото си. Беше облякла Рокля от светло-червена коприна и си бе сложила мрежичка от лунни камъни на главата, подаръка й от Джофри. Роклята беше с дълги ръкави, за да скриват отоците по ръцете й. Те също бяха подарък от Джофри. Когато разбра, че Роб се е провъзгласил за крал на Севера, той побесня и изпрати Сир Борус да я бие. Тръгваме ли? Сир Арис и предложи ръката си, и тя се остави да я изведе от стаята след като беше длъжна да търпи някой от кралската гвардия да я води на всяка крачка, предпочиташе да е той. Сир Борос беше избухлив, сир Мерин хладен, а сир Престън от своя страна се държеше с нея като с малумно дете. Арис Оукхърт беше учтив и беше склонен да разговаря сърдечно с нея. Веднъж дори възрази, когато Джофри му заповяда да я удари. Накрая все пак я удари, но не толкова силно, колкото щяха да го направят Сир Мерин или Сир Борос, и поне беше възразил. Другите се подчиняваха безпрекословно. Освен хрътката, но Джофри никога не искаше от хрътката да я наказва. Затова използваше другите петима. Сир Арис имаше светло-кафява коса и лицето му не беше съвсем неприятно за гледане. Днес бе почти ослепителен с белия си копринен плащ, закопчан на рамото с игла с формата на златен лист а на гърдите на туниката му с блестящ златен конец беше извезан кичест дъб. Кой според вас ще спечели почестите на деня? Попита Санса, докато слизаха по стълбите. Аз отвърна усмихнат Сирарин. Но се боя, че триумфът ми ще е без вкус. Полето за изява ще бъде малко и жалко. Ще се включат не повече от две двадесетици, включително с и свободните конници. Не е голяма честа да свалиш от седлото неопитни зелени момчета. Последният турнир беше по-различен, припомни си Санса. Крал Робърт го беше провел в чест на баща й. От всички предели на кралството бяха дошли висши благородници и рицари с приказни имена, за да се състезават, и целият град се беше стекал да гледа. Спомни си цялото онова великолепие, полето с павилионите на участниците по речния бряг, с щитовете на рицарите окачени пред всеки вход – Дългите редици копринени вимпели, развени от вятъра, блясъка на слънчевите лъчи по лъскавата стомана и по златените стремена. Дните кън тяха отека на тромпетите и тропота на копитата, а нощите бяха изпълнени с викове на пируващи и песни. Бяха най-вълшебните дни от живота й, но сега и приличаха на спомен от предишен век. Робърт Баратеон беше умрял, баща й също, обезглавен като предател на стъпалата на великата септа на Белор. Сега в земите на някогашно кралство имаше три кралства и оттатък три зъбеца кипеше война. А градът беше пълен с отчаяни хора. Нищо чудно, че се наложи да проведат турнира на Джов зад дебелите каменни стени на червената цитадела. Кралицата ще присъствали. Санса винаги се чувстваше по-сигурно, когато Церсей държеше юздите на сина си. Боя се, че не, милейди. Съветът заседава по някакви важни дела. Сир Арис сниши глас. Лорд Тивин се е окопал в Харанхъл, вместо да доведе войската си при града, както заповяда кралицата. Нейна милост е побесняла. Замълча, когато покрай тях премина колона гвардейци на Ланистър в пурпурни плащове и със златните лъвове на шлемовете. Сир Арис обичаше клюката, но само когато беше сигурен, че няма кой да го подслуша. Дърводелците бяха издигнали галерия с пейки във външния двор. Гледката този път наистина беше жалка и рехавата тълпа заемаше едва половината от местата. Повечето зрители бяха войници в златните плащове на градската стража или пурпурните на дома Ланистър. Лордове и знатни дами се виждаха съвсем рядко, шепата благородници останали в кралския двор. Лорд Джилс, Розби, с посивялото лице кашляше в квадратно парче розова коприна. Лейди Танда седеше обкръжена от дъщерите си – кротичката изкучна Лолис и Фалайс. Джалабрах с хусабаносовото лице беше изгнаник без никакво друго убежище Лейди Ермесант. Още бебе, седнало в скута на дойката си. Говореха, че скоро ще ли да я омъжат за някой от братовчедите на кралицата, за да могат ланистерови да присвоят земите й. Кралят се бе разположил под заслона на пурпурен бълдахин, преметнал небрежно единия си крак върху резбованата дървена облегалка на стола. Зад него седяха принцеса Мирцела и принц Томен. В дъното на кралската ложа пазеше Сандор Клегейн, прав и отпуснал длани върху дръжката на широкия си меч. Белият плащ на кралската гвардия беше заметнат през рамото му и стегнат с брошка с скъпоценни камъни. Чистият като току-що навалял сняг плат изглеждаше някак нелепо върху туниката от груб плат и изтъркания кожен елек. Лейди Санса – Сухо каза хрътката, когато я видя. Гласът му прозвуча грубо като стърженето на трион по дърво. От белезите от изгорялото по лицето и врата му устата му сякаш потръпваше, докато говореше. Принцеса Мирцела кимна в свенлив поздрав, щом чу името на Санса, но пълничкият малък принц Томен скочи възбуден. Санса чули, днес ще изляза на турнир. Мама разреши. Томен беше едва на 8. Напомняше и за малкия и брат, Бран. Бяха на едни години. Бран си стоеше в зимен хребет. Сакат, но поне в безопасност. Санса беше готова да даде всичко, за да е с него сега. Опасявам се за живота на противника ви, отвърна тя най-сериозно на Томен. Неговият противник ще е натъпкано с слама плашило, каза Джов и стана. Кралят беше облечен в позлатен наградник, гравиран върху бронята, изправен на задни лапи лъв, сякаш очакваше войната. Да ги погълне всеки миг. Днес ставаше на 13, доста висок за възрастта си, с зелените очи и златната коса на майка си. Ваша милост, отговори тя и направи реверанс. Сир Арис сведе глава. Моля да ме извините, ваша милост. Трябва да се снаряжа за двобоите. Джофри му махна пренебрежително и продължи да оглежда санса от глава до пети. Доволен съм, че си сложила камъните ми значи кралят бе решил днес да бъде галантен. Санса въздъхна облегчено. Благодаря ви за тях. И за нежните думи също. Моля се рожденият ви ден да мине щастливо, ваша милост. Седни, заповяда Джов и махна с ръка към празния стол до неговия. Чули вече, кралят Просек е мъртъв. Кой? За миг Санса се оплаши дали няма предвид троп. Визерис, последният син на лудия крал Ерис скитала и свободните градове, още преди да се родя, и се наричал крал. Е, мама казва, че до траките го короновали най-накрая. С разтопено злато. Засмя се. Смешно е, нали? Гербът им бил дракон. Почти толкова хубаво, колкото ако някой вълк беше убил он е изменник, твоя брат. Може да го дам за храна на вълците, като го хвана. Казах ли ти, мисля да го предизвикам на личен двобой. Бих искала да видя това, ваша милост повече отколкото можеш да си представиш, Санса опази тона си хладен и очтив, но въпреки това Джофри присви очи, мъчейки се отгадае дали не му се подиграва. Днес ще се включите ли? Побърза да добави тя. Кралят се намръщи. Миле еди майка ми каза, че е неподходящо, след като турнират е в моя чест. Иначе аз щях да съм шампионът. Така ли е куче? Хрътката изкриви устни. Срещу тази гмеш? Защо не? Той беше шампионът на турнира на баща й, спомни си Санса. Днес ще се биете ли, милорд? Попита го тя. Гласът на Клегейн прозвуча, хрипливо от презрението. Няма да си струва труда да навличам доспехи. Това е турнир за бълхи. Кралят се разсмя. Моето куче лае жестоко. Може би трябва да го накарам да излезе на двубой с шампиона. До смърт. Джофри обичаше да кара хората да се бият до смърт. Горкият трицар. Хрътката така и не беше положил рицарска клетва. Брат му беше рицар, а той мразеше брат си. Затръбиха тромпети. Кралят се отпусна в креслото си и хвана ръката на Санса. Някога от това сърцето й щеше да се разтопти, но то беше преди да й отговори на молбите за милост, показвайки и главата на баща й. Сега докосването му я изпълваше с отвращение, макар тя да се стараеше да не го показва. Стисна мълчаливо зъби и не помръдна. Сир Мерин Трант от Кралската гвардия Възвести Херолдът Сир Мерин излезе от западната страна на двора, снаряжен в блестяща бяла броня, ецвана със злато и яхнал млечно-бял кон с буйна сива грива. Плащът му се вееше зад него като снежно поле, носеше 12 стъпки дълга пика. Сир Хобър Редвин от Арбор Викна пак Херолдът Сир Хобър подкара в тръс от изток. Яхнал черен жребец с чул, с вишнево-червен цвят на тъмно сини ивици. Пиката му беше нашарена със същите цветове. А щитът му носеше герба с грозда на неговия дом. Близнаците редвин се бяха оказали гости по неволя на кралицата, също като Санса. Тя се зачуди, по чия приумица е трябвало да излязат на турнира на Джофри. Реши, че едва ли е по тяхно желание. По сигнал на водещия съдия, съперниците снишиха пиките си и пришпориха конете разнесоха се викове от страна на гледащите войници и малобройните благородници в галерията. Рицарите се сблъскаха в средата на двора с трясък на дърво и стомана. Само след секунда бялата пика и пъстрата се пръснаха една в друга. Хобър редвин залитна от удара, но успя някак да се задържи на седлото. Рицарите свърнаха конете извън полосите, захвърлиха скършените си оръжия и взеха подадените им от скуайрите. Сир Хорас – Редвин, близнакът на Сир Хобър, извика окоръжително на брат си. Но при второто подминаване Сир Мерин извърна върха на пиката, удари Сир Хобър в гърдите, свали го от седлото и той рухна с трясък на земята. Сир Хорас изруга и се затича да извлече от терена пребития си брат. Жалка езда, вещо заяви крал Джофри. Сир Бейлон Суан, от каменен шлем на червения страж. Чу се викът на Херолда грамадният шлем на сир Бейлон бе овенчан с широки бели криле и на него се биеха черен и бял левет. Морос от дома Слинт, наследникът на лорд Джанос от Харанхъл. Вижте го, той е тратлю. Ревна Джов, толкова силно, че го чу половината двор. Морос, още Скуайър. И при това новопостъпил Скуайър, смъка държеше в ръцете си пиката и щита. Пиката, знаеше Санса, беше рицарско оръжие а мъжете от рода Слинт бяха с ниско потекло. Лорд Джанос беше само командир на градската стража преди Джофри да го издигне до титлата владетел на Харанхъл и да го включи в кралския си съвет. Да падне, да но и да се посрами, помисли тя с горчивина. Да Сир Бейлон да го убие, когато Джофри обяви смъртта на баща й, тък му Джанос Слинт без грабчил за косата, отсечената глава на баща й, и я вдигна да я види тълпата, докато Санса плачеше и пищеше. Морос носеше плащ на кръстосани квадрати от черно и златно над черна стоманена броня, украсена с златен ец. На щита му се виждаше кървавото копие, което баща му беше избрал за герб на новообявения си владетелски дом. Но изглежда, не знаеше какво да прави с щита, докато пришпорваше коня си, и острието на сир Бейлон удари герба точно в средата. Морос изтърва пиката си, помъчи се да запази равновесие върху седлото и не успя. Единият му крак се закачи в стремето при падането и подгоненият боен кон повлече младежа към края на полосите и главата му заподскача по настилката. Джофри задюдюка подигравателно. Санса се ужаси от мисълта, че боговете са чули мълчаливата и молитва за възмездие. Но когато спряха коня и вдигнаха Морос Слинт, се разбра, че е окървавен, но жив, томен, Неподходящ противник ти избрахме, каза кралят на братци. Сламеният рицар се бие по-добре от този. След това дойде редът на сир Хорас Редвин. Той се представи по-добре от братци, като надви някакъв престарял рицар, чийто кон беше зачулен със сребърни грифони върху синьо бяло поле. Колкото и великолепно да изглеждаше, старецът едва се държеше и почти не оказа съпротива. Джофри сви усни. Гледката е жалка. Предупредих ви, каза хрътката. Бълхи, отекчението на кралят нарастваше и Санса се притесни. Сведе поглед и реши да си мълчи, каквото и да става. Когато настроението на Джофри Баратеон помръкнеше, вероятността да излее гнева си върху някого наблизо беше голяма. Лотар Брун, свободен конник на служба при лорд Белиш, извика херолдът. Сир Донтос Червения от дома Холорд. Свободният конник – Дребен мъж, в очука на броня, излезе чинно в западния край на полосите, но от противника му нямаше и помен. Най-сетне на арената в лек тръс излезе светло-кафяв жребец, зачулен в ярко-червена коприна, но сир Донтос не беше върху него. Рицарят се появи миг по-късно. Залиташе и сееше проклятия, навлякал металния нагръдник и шлема си спера и без нищо друго. Краката му бяха голи и мършави, а мъжеството му срамно се полюшваше между тях, докато се мъчеше да догони коня. Зрителите зареваха и закрещяха обиди. Най-сетне сир Донтос успя да хване коня за юздата и се опита да се качи, но животното отказа да застане кротко, а рицарят беше толкова пиян, че голото му стъпало все не можеше да улучи стремето. Тълпата вече виеше от смях, с изключение на краля. В очите на Джофри се четеше нещо, което Санса помнеше добре. Същия поглед, като при великата септа на Белор в деня, в който произнесе смъртната си присъда над лорд Едард Старк. Накрая сир Донто с червения махна с ръка и се отказа седна в пръста и свали шлема с перата. Губя, изрева той. Донесете ми вино. Кралят стана. Бъчва от мазетата. Искам да се удави в нея. Санса зяпна в ужас, и чу собствения си глас. Не, не можеш да го направиш. Джофри извърна глава. Какво каза? Санса не можеше да повярва, че е проговорила. Полудяла ли беше? Да му каже не пред половината двор? Беше решила твърдо да си мълчи, само че... Сир Донтос беше пиян, глупав и безполезен, но не беше направил нищо лошо никому. Каза, че не мога, а каза ли? Моля ви, промълви Санса. Исках само. Може да ви донесе лош късмет, ваша милост. Да, да убиете човек на рождения си ден. Лъжеш, прекъсна я Джофри. Би трябвало и теб да удавят, щом толкова държиш на Него. Изобщо не държа на Него, ваша милост, възкликна отчаяно тя. Удавете го или заповядайте да му отсекат главата, само. Убийте го утре, ако искате. Но моля ви, не днес, не на рождения си ден няма да го понеса, ако ви донесе беда. Ужасна беда носи дори за кралете, певците го казват. Джофри се намръщи. Знаеше, че го лъже, Санса го виждаше в очите му. Кръв щеше да изкара заради това. Момичето говори истината и схриптя гласът на хрътката. Това, което човек посее на рождения си ден, ще го жене през годината. Гласът му беше съвсем спокоен, сякаш изобщо не го интересуваше дали кралят му вярва или не. Възможно ли беше да е истина? Санса не знаеше. Просто и беше хрумнало в последния миг на отчаяние, за да избегне боя. Сърдит Джофри помръдна в креслото си и махна към Сир Донтос. Махнете го! Ще наредя да го убият утре този глупак. Прав сте, каза Санса. Наистина е глупак. Колко умно от ваша страна, че го забелязахте. Той е по-подходящ за дворцов глупак, отколкото за рицар, нали? би трябвало да го облечете в пъстри дрехи и да го направите свой шут. Той не заслужава милостта на бързата смърт. Кралят я изгледа за миг. Май не си толкова тъпа, колкото казва майка ми. Обърна се и извика. Чули какво каза ми лейди Донтос? От днес ще бъдеш новият ми шут. Можеш да спиш при лунното момче и се облечи шарено. Сир Донтос набързо отрезвял от нечакания допир със смъртта, запълзя на колене. Благодаря, ваша милост. И на вас, милейди. Благодаря ви. Докато двама от гвардейците на Ланистър го отвеждаха, съдията пристъпи към кралската трибуна. Ваша милост да призова ли нов съперник за Брун или да продължа с следващия двубой. Стига. Това са бълхи. Никакви рицари не са. Всички трябва да ги пратя на смърт. Само, че днес е рожденият ми ден. Турнират приключи. Да не ги виждам повече. Съдията на турнира се поклони, но принц Томен не прояви същото покорство. Аз трябваше да изляза срещу сламения човек. Не днес, но аз искам да се бия. Не ме интересува какво искаш. Мама каза, че мога да изляза. Наистина го каза. Подкрепи го принцеса Мирцела. Мама каза, присмя се Джов. Не се дръжте като деца. Ние сме деца, възрази самоуверено Мирцела. И би трябвало да се държим като деца. Хвана ви, засмя се хрътката. Джофри се оказа победен. Е, добре. Дори брат ми не може да се катурне по-зле от тези бълхи. Съдия изкара и плашилото. Томен иска да е бълха. Томен изрева от радост и хукна да се приготви. Топчестите му къси крачета затопуркаха по дъщения подиум. Успех! Извика след него Санса. Закрепиха плашилото в далечния край на полосите, докато оседлаваха понито на принца. Противникът на Томен представляваше войник от кожа с ръст на дете, напълнен със слама и окачен на въртяща се дървена ос, с щит в едната ръка и овид с парцали боздоган в другата. Някой беше поставил върху рицарската глава два еленови рога. Санса си спомни, че бащата на Джофри Крал, Робърт, носеше рога на шлема си. Но също и Чичо Молорд Дренли, братът на Робърт, който се оказа изменник, и се самопровъзгласи за крал. Два маскуайри облякоха малкия принц в пишните му доспехи от сребро и пурпур. От гребена на шлема му се спускаше дълъг кичур червени пера, а на щита му подскачаха на задните си лапи лъвът на Ланистър и коронованият Елен на Баратеон. Скуайрите му помогнаха да се качи на седлото и сир Ейрон Сантегар, учителят по оръжие в червената цитадела, пристъпи и му връчи дълъг сребърен меч с затъпено острие, издръжка с листовидна форма, изработен като за ръка на 8 годишен рицар. Томен вдигна високо меча. Скалата на Кастърли. Извика Томен с тънкото си момчешко гласче и пришпори понито си по отъпканата пръст към въртящата се мишена. Лейди Танда и лорд Джилс нададоха самотни окоръжителни викове, гласът на Санса се присъедини към техните. Кралят мълчеше и се мръщеше. Томен свирепо размаха меча, и когато стигна до сламеното плашило, удари с все сила по рицарския щит. Дървената ос се завъртя, овитият в парцали боздоган налетя и цапардоса принца потила. Томен се люшна от седлото, срина се на земята и новите му доспехи издрънчаха като чувал с чупени гърнета. Мечът изхвърча от ръката му, понито затича през двора и по седалките избухна бурен смях. Най-гръмко и с най-голяма злоба се смееше крал Джофри принцеса Мирцела извика, скочи от трибуната и се затича към братчето си. А Санса се почувства обладана от странна, замаяла разума и смелост. Трябва да отидеш с нея, каза тя на краля. Брат ти може да е пострадал. Джофри свира мене. И да е пострадал, какво от това? Трябва да му помогнеш и да го похвалиш колко добре язди. Санса не можеше да се спре. Събориха го и той падна в прахта. Изтъкна кралят това не е добра езда. Вижте, прекъсна ги хрътката. Момчето има кураж. Ще опита отново. Помагаха на принц Томен да яхне понито. Защо Томен не беше по-големият вместо Джофри? Помисли Санса. Не бих имала нищо против да се омъжа за Томен. Шумът от към портата ги изненада. Веригите задранчаха и желязната решетка започна да се издига. Грамадните обковани криле на портата се разтвориха с шумно скърцане на железните панти. Кой им е казал да отварят? Запита си Ад Джофри. След настъпилите вълнения в града, портите на червената цитадела от няколко дни стояха непрекъснато залостени. Под железния портикул се появи колона ездачи, съпроводена от дрънчене на стомана и тропот на копита. Клегейн пристъпи плътно до краля с ръка на дръжката на дългия си меч. Влизащите бяха изнорени и прашни, но знамето, което носеха, беше слава на Ланистър, златен върху пурпурното поле. Неколцина от тях носеха пурпурните плащове и ризници на бойците на Ланистър, но повечето бяха свободни конници и наемници, снаряжени кой от кого по-странно и въоръжени до зъби с остра стомана. А с тях имаше и други, чудовищни на вид диваци, излезли като от някоя приказка на баба Нан, от страшните, които Бран най-много обичаше. Бяха облечени в рунтави, животински кожи и щавена овча кожа, с дълги коси и страховити рошави бради. Някои бяха с окървавени превръзки на челата или ръцете, на други липсваха било око, било ухо или пръсти. А сред цялата тази нелепа гмеж, на едър червен кон, в странно високо седло, което го люлееше като в бебешка люлка, яздеше братът на кралицата, джуджето Тирион Ланистър, онзи, когато наричаха дяволчето. Беше си пуснал брада, която покриваше изпитото му лице, рошава, жълто-черна, корава като тел четина. На гърба му се вееше като сянка на метало от черна кожа на бели петна. Държеше юздите в лявата си ръка, а дясната му беше стегната в превръзка от бяла коприна, но иначе изглеждаше също толкова нелеп, колкото Санса го помнеше от гостуването му в зимен хребет. С изпъкналото си чело и двете разноцветни очи, Тирион си оставаше най-грозният човек, когато бе виждала. Въпреки това Томен пришпори понито и препусна в галоп, през двора с радостни викове. Един от диваците, грамаден и тромав мъж, толкова космат, че лицето му не се виждаше зад мустаците и брадата, надигна момчето от седлото с бронята и всичко, и го постави на земята до войчо му. Несекващият смях натомено текна от стените на цитаделата, щом Тирион го потупа по гърба на бронята и Санса се стъписа, разбрала, че двамата са навърха на радостта. Мирцела дотича след брат си, Джуджето я е вдигна за кръста, завъртя я и тя заквича от възторг. След като я пусна на земята, дребосъкът я целуна по челото и се заклатушка през двора към Джофри. Последваха го двама от спътниците му – чернокос и черноок наемник, който се движеше като дебнещ див котарак и някакъв висок мършав младеж с зейнала кухина на мястото на едното око. Томен и Мирцела тръгнаха след тях. Джуджето се поклони пред краля. Ваша милост! Ти, промълви Джофри. Аз съгласи сте дяволчето. Макар, че може би ми се полага повежливо посрещане, като завойчо и по-възрастен. Казаха, че си умрял и скриптя гласът на хрътката. Джуджето го изгледа. Едното му око беше зелено, другото черно. И двете бяха ледени. Говорех с краля, а не с палето му. Аз се радвам, че не си умрял, каза принцеса Мирцела. Споделяме мнението ти, мило дете, Тирион се обърна към Санса. Милейди, съжалявам за скръбната ви загуба. Боговете наистина са жестоки. Санса не можа да измисли какво да отговори. Как можеше да съжалява за загубата й? Подиграваше ли се? И не боговете бяха жестоки. А Джофри? И за твоята загуба съжалявам. Джоф, каза Джуджето. Каква загуба? За вашия баща, краля. Един такъв едър с рошава черна брада ще си го спомниш, ако се понапънеш. Беше крал преди теб. А, за него ли? Да, тъжно е. Един глиган го уби. Така ли ви казват те, ваша милост? Джофри се намръщи. Санса почувства, че трябва да каже нещо. Какво е беше учила Септа Мордейн? Бронята на една дама е нейната вежливост. Навлече си бронята и промълви. Съжалявам, че лейди майка ми ви взе в плен, милорд. Доста хора, вече съжаляват за това, отвърна Тирион. И докато приключа с темата, някои ще съжалят много повече. Но все пак благодаря за споделеното чувство. Джофри, къде бих могъл да намеря майка ти? Тя е със съвета ми, отговори кралят. Вашият брат, Джайм, продължава да губи битки. Изгледа сан със сърдито, сякаш тя беше виновна. Старките са го пленили, изгубихме речен пат. А сега глупавият и брат се е обявил за крал. Джуджето се усмихна криво. Напоследък какви ли не хора се обявяват за крале? Джофри не знаеше как да приеме намека. Изгледа го подозрително и не каза нищо. Да. Ами? Е, доволен съм, че не си умрял, Войчо. Донесе ли ми подарък за рождения ми ден? Да. Ума си. Бих предпочел да беше главата на Роб Старк, рече Джоф и погледна сият Санса. Томен, Мирцела, хайде. На твое място бих си държал езика зад зъбите, дребосък, изръмжа Сандор Клегейн на Тирион и закрачи след господаря си. Сан се оставиха с джуджето и чудовищните му спътници. Тя се опита да измисли какво още да му каже. Ръката ви е пострадала, успя да промълви накрая. Един от вашите северняци меца с боздоган в битката на зелената вилка. Спасих се, като паднах от коня си. Усмивката му се смекчи, докато оглеждаше лицето й. Скръпта за лорд баща ви ли ви прави толкова тъжна? Баща ми беше предател, отвърна Санса. И моят брат, и лейди майка ми също са предатели. Аз съм вярна на своя любим Джофри. Не се съмнявам. Вярна като сърна, обкръжена от вълци. Лъвове, прошепна тя, без да мисли. Огледа се нервно, но наблизо нямаше друг, който да чуе. Ланистър посегна, хвана ръката й и я стисна. Аз съм само едно малко лъвче, детето ми, и се заклевам, че няма да те разкъсам. Сведе глава и добави. Но сега трябва да ме извиниш. Имам бърза работа с кралицата и съвета. Санса мълчаливо го изгледа, докато се отдалечаваше с клатушкащата си се походка, като смешно, уродливо същество, показвано по панаирите. Говори по-нежно от Джофри, помисли тя. Но и кралицата ми говореше нежно. Все пак е Ланистър, нейн брат и войчо на и не е приятел, някога беше обичала принц Джофри с цялото си сърце и се възхищаваше и се доверяваше на майка му, кралицата. За тази любов и доверие и платиха с главата на баща й. Санса нямаше да допусне повече тази грешка. Тирион В смразяващо белите одежди на кралската гвардия Сир Мандан Мур приличаше на загърнат в плащаница труп. Нейна милост се разпореди, докато съветът заседава. Никой да не ги безпокои ще ги обезпокоя съвсем малко, сир. Тирион измъкна свитъка от ръкава си. Нося писмо от баща ми, лорд Тивин Ланистър, ръката на краля. Ето го печата му. Нейна милост не желая да я безпокоят, повтори сир Мандан, сякаш Тирион беше някой малоумник, който не го е чул. Веднъж Джайм му беше казал, че Мур е най-опасният от кралската гвардия, освен самия него естествено – защото лицето му изобщо не намеквало какво може да предприеме в следващия миг. Тирион беше готов злато да даде за най-малкия намек. Брон и Тимет най-вероятно щяха да убият рицаря, ако се стигнеше до мечовете, но едва ли щеше да е много уместно да започне с убийството на един от защитниците на Джофри. Но пък ако му позволеше да го отпрати, къде отиваше авторитетът му, за това се усмихна на сила. Сир Мандан, не съм ви запознал е приятелите си това е Тимет, син на Тимет, червена ръка на клана на горените мъже. А това е Брон. Навярно помните сир Варди Сиген, който беше капитан на домашната гвардия на лорд Арин. Знам го. Очите на сир Мандан бяха светлосиви, странно плоски и безжизнени. Знае ли сте го? Поправи го с усмивка Брон. Сир Мандан с нищо не показа, че го е чул. Както и да е, продължи с безгрижен тон Тирион. Все пак, наистина трябва да се видя с сестра си и да й представя писмото Сир. Ще бъдете ли така любезен да ни отворите вратата? Белият рицар не реагира. Тирион беше почти готов да се промуши край него, когато Сир Мандан неочаквано отстъпи в страни. Можете да влезете. Но тези не. Малка победа, помисли той. Но сладка. Тирион се шмугна с едното рамо напред през вратата и се почувства почти пораснал. Петимата членове на Малкия кралски съвет изведнъж замлъкнаха около заседателната маса. Ти, каза сестра му Церсей Стон, съдържащ еднаква мяра неверие и неприязън. Сега разбирам откъде се е учил Джофри на вежливост. Тирион спря за да огледа с възхита двата валириански сфинкса, пазещи вратата, придавайки си небрежна самоувереност. Церсей беше в състояние да надушва човешката слабост, както псетата надушват страха. Какво търсиш тук? Красивите зелени очи на милата му сестрица го изгледаха без най-малкия намек за радост. Доставям писмо от лорд Баштани. Той се дотътри до масата и сложи пергамента на нея. Евнухът Варис взе писмото и го завъртя в нежните си напудрени ръце. Колко мило от страна на лорд Тивин! И восъкът с печата му е с такъв изящен оттенък на златно. Варис огледа грижливо печата. По всичко изглежда, че е истински. Разбира се, че е истински. Церсе издърпа пергамента от ръцете му, щупи печата и разгъна свитъка. Тирион я гледаше, докато четеше. Сестра му беше заела кралското кресло. Беше решила, че Джофри едва ли ще си дава труд да присъства на съвета по-често, отколкото Робърт преди него. Затова Тирион се покачи на креслото на ръката. Изглеждаше най-подходящото. Това е абсурд! Най-сетне каза кралицата. Милорд баща ми е изпратил брат ми да седи на неговото място в съвета задължава ни да приемем Тирион като ръката на краля, докато той самият не се присъедини към нас. Великият майстер Пицал поглади рехавата си бяла брада и закима тежко. Изглежда, трябва да изкажем удовлетворението си от пристигането ви. Наистина, оплешивяващият си изпъкнали челюсти Джанос с приличаше по-скоро на жаба, на много самодоволна жаба, доста надскочила мястото си. Ужасна нужда имаме от вас, милорд бунтове навсякъде, тази мрачна поличба в небето, градските улици кипят. И по чия вина е това, лорд Джанос, изплющя езикът на Церсей. Вашите златни плащове са длъжни да пазят реда. Колкото до теб, Тирион, по-добре щеше да ни служиш на бойното поле. Той се разсмя. О, не! От бойни полета ми писна благодаря. В кресло седя по-добре, отколкото на кон и честно казано, предпочитам да държа чаша вино вместо бойна секира. Целият онзи тътен на барабани, слънчевият блясък по броните, цвилещите и подскачащи великолепни дестриери. Хич не ми ги хвали. От барабаните ме заболяваше главата, слънчевият блясък по бронята ми ме свари като гъска, а пък великолепните дестриери дрискат където им падне. Не, че се оплаквам. В сравнение с гостоприемството, което получих в долината на Арин, барабаните, Конските фашки и мухите са любимите ми неща. Котрето се засмя. Добре казано, ланистър. Вкусовете ни напълно съвпадат. Тирион му се усмихна, но си спомни за една камаз дръжка от Драконова кост и острия от валерианска стомана. Ще трябва да си поговорим за това, и то скоро зачуди се дали лорд петир щеше да намери и тази тема за особено забавна. Моля, обърна се към всички дайте ми възможност да ви служа с малкото, което мога. Церсей препрочете писмото. Колко мъже си довел? Неколко стотин. Главно мои хора. Татко не пожела да се лиши от нито един от своите. Нали той води война в края на крайщата? Каква полза от неколко стотин души, ако Ренли тръгне към града? Аз моля за армия, а баща ми ми изпраща Джудже. Кралят назначава ръката със съгласието на съвета. Джофри назначи лорд баща ни а лорд, баща ни назнача мен. Той няма това право. Не и без съгласието на Джофри. Лорд Тивин е в Харанхъл с войската си, ако благоволите да забележите, милейди, отвърна много учтиво Тирион. Господа, може би ще ми позволите да поговоря насаме с сестра си? Вари се и сули от креслото си, стана и се усмихна мазно. Сигурно сте закупнели безкрайно за гласа на милата си сестра. Господа, моля ви, нека да ги оставим малко насаме злочестините на тревожното ни кралство могат да почакат. Джанос Слин се надигна колебливо, а великият майстър Пицел. Много тромаво, но все пак станаха. Котрето стана последен. Да наредя ли на стюарда да ви приготви покоите в стегата на Мегор? Моите благодарности, лорд Петир, но ще заема бившите покои на лорд Старк в кулата на ръката. Котрето се засмя. По-храбър сте от мен, Ланистър. Би трябвало да знаете за съдбата на последните две ръце. Последните две, ако сте решили да ме плашите, защо не кажете последните четири? Четири? Котрето повдигна вежда. Да не би ръцете преди лорд Арин да ги е споходила същата ужасна кончина в кулата, боя се, че съм твърде млад, за да го помня. Последната ръка на Ерис Търгариен е бил убит при завземането на кралски черток, макар да се съмнявам, че му е оставало време да се заседи в кулата бил е ръка само за две денонощия, а този преди него е бил изгорен жив. А преди него има други двама, умрели без земя и пари, в изгнание, и са ги смятали за щастливци. Вярвам, че милорд, баща ми е последната ръка, напуснал кралски черток с непокътнати титли, имущество и всичко останало. Забележително, каза Котрето. И толкова по-логично на ваше място да пожелая да ми постелят в тъмницата. Може и да ти се сбъдне желанието, помисли Тирион, но каза, храбростта и глупостта са братовчеди, или поне така съм чувал. Каквото и проклятие да тегне над кулата на ръката, надявам се, че съм твърде дребен, за да ми обърне внимание. Джанос Слин се засмя, котрето се засмя и великият майстер Пицел също поде смеха и ми закима. А аз се надявам, че татко не те е изпратил, за да ни досаждаш суроци по история, каза сестра му, след като те излязоха колко съм закупнял наистина за гласа на милата си сестра. Въздъхна Тирион. А аз колко съм закупняла да изтръгна езика на евнуха с горещ тръжен. Отвърна Церсей. Баща ми да не си е загубил ума. Или си подправил писмото? Още веднъж го прочете с нарастващо възмущение. Защо трябва да ми натрапва точно теб? Поисках от него да дойде лично. Смачка писмото на лорд Тивин. Аз съм регент на Джофри и му изпратих кралска заповед а пък той те пренебрегна, изтъкна и Тирион. Знаеш ли, той разполага с доста голяма армия. Може да си го позволи. При това далеч не е първият. Нали? Церсей сви усни. Тирион видя как цветът нахлу в лицето й. Ако обявя, че това писмо е фалшификат, им заповядам да те хвърлят в тъмница, това никой няма да го пренебрегне, обещавам ти. Тирион усети, че вече стъпва по чуплив лед. Една грешна стъпка – и можеше да потъне. Никой, съгласи се той кротко. Най-малко баща ни. Но защо ще искаш да ме хвърляш в тъмница, скъпа ми сестричке, след като бих толкова път, за да ти помогна? Нямам нужда от твоята помощ. Заповядах да дойде баща ми. Да, каза той кротко. Но всъщност искаш Джайм. Сестра му си въобразяваше, че е много потайна, но беше отраснал с нея. Можеше да чете по лицето и като в някоя от любимите си книги. И това, което прочете сега, беше гняв и страх и отчаяние. Джайм, Джайм е не по-малко мой брат, отколкото твой, прекъсна я е Тирион. Дай ми подкрепата си и ти обещавам, че ще освободим Джайм и ще го върнем тук непокътнат. Как? настоя Церсей. Онова Старкче и майка му едва ли ще забравят, че обезглавихме Лорд Едърт. Вярно съгласи се Тирион. Но ти все още държиш дъщерите му, нали? Видях по-голямото момиче отвън на двора с Джофри. Санса. Мислех, че и малката досадница е в ръцете ми, но не би. Изпратих сир Мерин Трант да я задържи, когато Робърт умря. Но скапаният и учител по танци се намеси и момичето избяга. Най-вероятно е мъртва. Много хора умряха в онзи ден. Тирион се беше надявал и за двете момичета на Старк – но предположи, че едното ще свърши работа. Кажи ми за приятелите ни в съвета. Сестра му погледна към вратата. Какво искаш да знаеш за тях? Баща ни, изглежда, не ги харесва. Когато го напуснах, се чудеше се как ще изглеждат главите им на стената до тази на лорд Старк. Наведе се над масата. Сигурна ли си във верността им? Можеш ли да разчиташ на тях? Не разчитам на никого, отряза Церсей. Но ми трябват, Баща ни убеден ли е, че ни мамят? Подозира по-скоро. Защо? Какво знае той? Тирион свира мене. Знае, че краткото царуване на сина ти е един безкраен парад от глупости и провали. Това предполага, че някой дава много лоши съвети на Джофри. Церсей го изгледа изпитателно. На Джоф не са му липсвали добри съвети. Той винаги е имал силна воля. Сега, след като стана крал, вярва, че трябва да прави каквото на него му харесва. А не каквото му наредят. Короните вършат шантави неща с главите. Съгласи се Тирион. Тази история седърт Старк. Работа на Джофри ли беше: Кралицата отвърна с гримаса. Каза му се да оправдае Старк, да му позволи да облече черното. Щеше завинаги да се махне от пътя ни и щяхме да се помирим с сина му, но Джоф реши да предложи на тълпата по-смайваща гледка. Какво можех да направя? Поиска главата на лорд Едърт пред половината град. А Джанос, Слинт и Лин скочиха с най-голяма охота и му отсякоха главата, без една дума да мога да кажа. Ръката й се сви в юмрук. Върховният септон твърди, че съм осквернила септата на Белор с кръв, след като съм го излъгала за намерението ни. Май има основание, каза Тирион. Значи този лорд Слинт, той е вътре, така ли? кажи ми, по чие гениално хрумване му дарихте Харанхъл и го назначихте за член на съвета, котрето уреди нещата. Имахме нужда от златните плащове на Слинт. Едърд Старк кроеше заговор с Ренли и беше писал на лорд Станис, предлагайки му трона. Можехме да изгубим всичко. Рискът беше голям. Ако Санса не беше дошла при мен да ми каже за плановете на баща си, Тирион се изненада. Нима, собствената му дъщеря, Санса правеше впечатление на обичливо дете, мило и добре възпитано. Момичето се беше подмокрило от любов. Беше готова на всичко за Джофри, докато той не отсече главата на баща и, и не нарече това милост. Това сложи край на обичта и. Негова милост има странен подход към сърцата на поданиците си, каза скрива усмивка Тирион. Впрочем, изгонването на Сир Баристан Селми от Кралската гвардия също ли беше хрумване на Джофри? Церсей въздъхна. Джов искаше да се намери виновник за смъртта на Робърт. Варис предложи сир Баристан. Защо не? Дадох на Джайм командването на Кралската гвардия и място в Малкия съвет и позволих на Джов да хвърли кокол на кучето си. Той много си обича Сандур Клегейн. Бяхме готови да предложим на селми малко земя и укрепен дом, повече отколкото заслужава този безполезен стар глупак. Чух, че безполезният стар глупак е съсякал двама от златните плащове на Слинт, когато са се опитали да го задържат при калната порта. Сестра му го погледна сърдито. Джанос трябваше да прати повече хора. Не е толкова вещ в работата си, колкото може да се желае. Сир Баристан беше лорд, командират на кралската гвардия, изтъкна и Тирион. Двамата с Джайм са единствените живи от седмината на Ерис Таргариен. Простолюдието говори за него по същия начин – както за сервиното гледален щит или за принц Емон, рицаря на дракона. Сещаш ли се какво ще си помислят, когато видят Баристан храбрия Редом до Роб Старк или Станис Баратеон? Церсе извърна очи. Това не го съобразих. А баща ни, да, точно за това ме изпрати. Да сложа край на глупостите и да обоздая синчето ти. Джов няма да е по-зговорчив с теб, отколкото с мен. Може и да е. И защо? Защото знае, че ти никога няма да го удариш. Церсей присви очи. Ако си въобразяваш, че ще позволя да му посегнеш, значи си много зле. Тирион въздъхна. Тя пак не схвана. Случваше и се често. С мен Джофри е толкова в безопасност, колкото и с теб, уверия той. Но докато хлапето се чувства застрашено, ще бъде по-склонно да слуша. Хвана ръката й. Все пак съм твой брат. Имаш нужда от мен все едно дали можеш да го признаеш или не. Синът ти има нужда от мен, ако изобщо се надява да си запази този скапан железен трон. Сестра му изглеждаше стъписана от това, че изобщо си е позволил да я докосне. Винаги си бил лукав. Всеки си има похвати. Ухили се той. Може пък да си струва да се опита, но не се заблуждавай, Тирион. Ако те приема, ще бъдеш ръка на краля само по име, но всъщност моята ръка ще споделяш с мен всички свои планове и намерения, преди да действаш, и нищо няма да правиш без мое съгласие. Ясно ли е? О, да. Съгласен ли си? Разбира се, излага той. До тогава, докато се налага, е, след като целта ни е една, не би трябвало повече да имаме тайни помежду си. Казваш, че Джофри е заповядал да убият лорд Едърт, вари се изгонил сир Баристан. Ако трето ни е поднесло в дар Лорд в Слинт, кой оби Джона Рин? Церсей рязко издърпа ръката си. Откъде да знам, скърбящата му вдовица форлово гнездо. Изглежда, смята, че съм аз. Чудно, откъде ли е стигнала до това заключение? Уверявам те, че не знам. Онзи глупак, Едърт Старк ме обвини в същото. Намекна, че Лорд Арин не подозирал или е, вярвал е, че се чукаш с нашия скъп джайм. Тя го зашлеви. Да не мислиш, че съм сляп като татко? Тирион потърка бузата си. Кой с кого си ляга ми е все едно. Макар, че не изглежда много честно да си разтваряш краката за единия брат, но не и за другия. Тя го зашлеви пак. Бъди добра, Церсей. Само се пошегувах. Ако трябва да сме честни, бих предпочел някоя хубава курва. Така и не разбрах какво толкова намира Джайм в теб, освен собственото си отражение тя го зашлеви трети път. Двете му бузи пламнаха, но той се усмихна. Ако продължаваш така, мога да се ядосам. Това задържа ръката й. Защо трябва да ме интересува това? Имам си някои нови приятели, сподели Тирион. Никак няма да ти харесат. Защо уби Робърт? Той сам го направи. Ние само помогнахме. Когато Лансел видял, че Робърт тръгва да убива Глигана, дал му силно вино. Любимото му горчиво червено – но подсилено, три пъти по-силно, отколкото беше свикнал. Големият вонящ глупак, страшно го харесал. Могъл е по всяко време да спре да се налива, но не, пресушил единия мях и казал на Лансел да му донесе друг. Глиганът свършил останалото. Жалко, че те нямаше на пира Тирион. Толкова вкусен глиган не бяхме опитвали. Сготвиха го с гъби и ябълки. Имаше вкус на триумф. Наистина, сестричка е родена си за вдовица. Тирион предпочиташе Робърт, Баратеон, колкото и да ви онееше в пиянствата си този глупак. Без съмнение заради неприязанта на сестра си. Е, ако си приключила с шамарите, време е да си ходя. И непохватно се смъкна от стола. Церсей се намръщи. Не съм ти разрешила да си тръгваш. Искам да знам как смяташ да освободиш Джайм. Ще ти кажа, когато сам го науча. Замислите са като плод, трябва им време да озреят. Точно сега смятам да се поразходя по улиците и да му взема мерките на този град. Тирион отпусна ръка на главата на единия сфинкс до вратата. Последна му оба за довиждане. Много моля, погрижи се косъм, че да не падне от главата на Санса Старк. Не бих искал да загубя и двете дъщери. Извън залата на съвета, Тирион кимна небрежно на Сир Мандан и закрачи по дългия сводест коридор. Брон се лепна като сянка след него. От Тимет, син на Тимет, нямаше и помен. Къде е нашата червена ръка? Попита Тирион. Изпита силен порив да огледа замъка. Такива като него не се свъртат да чакат дълго в коридори. Дано не убие някоя важна особа. Хората от клановете, които Тирион беше взел със себе си от твърдините им по зъберите на лунните планини, бяха верни по свой, свиреп начин, но също така бяха хора горди, както и свъдливи, склонни да отвръщат на всяка обида, истинска или въображаема, с стомана. Постарай се да го намериш и междувременно се погрижи останалите да ги настанят и нахранят. Искам ги в бараките под кулата на ръката. Но гледай стюардът да сложи каменните врани до лунните братя и му кажи да настани горените отделно сами в общо помещение. Ти къде ще бъдеш? Връщам се в щупената на ковалня. Брон се ухили безсрамно. Да ти трябва придружител, по улиците разправят било опасно. Ще повикам капитана на сестрината ми домашна охрана и ще му напомня, че аз съм не по-малко ланистър от нея. Трябва да му се напомни, че се е клел пред скалата на Кастърли, а не на Церсей или Джофри. Час по-късно Тирион тръгна от червената цитадела, придружен от дозина стражи на ланистър в пурпурни плащове и шлемове с изправени лъвове отгоре. Докато минаваха под решетките на портикула, Забеляза стрячащите глави по стените. Почернели от гниенето и катрана, всички отдавна бяха станали неразпознаваеми. Капитан Вилар, извика той, искам тия да ги свалите до утре сутринта. Дайте ги на сестрите на мълчанието за пречистване. Предполагаше, че ще е адски трудно да ги наместят с труповете, но все пак трябваше да се направи. Дори в разгара на една война, трябваше да се спазва някакво приличие. Вилар се поколеба. Негова милост ни е казал, че иска главите на предателите да останат, докато не ги допълни с последните три, е и на онези шипове в края. Чакай да пробвам на сляпо. Единият е Роб Старк, а другите – лордовете Станис и Ренли. Улучих ли? Да, милорд. Моят племенник днес стана на 13 години, Вилар. Постарай се да го запомниш. Тези глави искам утре да ги няма или на някой от празните шипове, може да кацне нечия друга. Схванахте ли намека ми, капитане? Лично ще се погрижа да се свалят, милорд. Добре, Тирион поев тръс, оставяйки червените плащове, да го следват, както намерят за добре. Беше казал на Церсей, че смята да вземе мярката на града. Не беше съвсем лъжа. Тирион ланистър, не остана доволен от повечето неща, които видя. Улиците на кралски черток винаги бяха претъпкани, безредни и шумни но сега миришеха на заплаха по начин, какъвто не помнеше от предишните си идвания тук. В канавката край улицата на текачите лежеше проснат гол труп и глутница озверели псета го разкъсваха, но като че ли никой не забелязваше това. Стражи се срещаха навсякъде, движеха се по двойки по кривите улички в златните си плащове и черните си плетени ризници, стиснали здраво железните си тояги. Пазарите бяха пълни с дрипави хора – изнесли за продан домакински вещи срещу всякаква цена, която можеха да вземат, и подозрително празни от към продаващи храна селени. Малкото продукти, които можа да види, вървяха на тройно по-висока цена, отколкото преди година. Един амбулантен търговец печеше на въглени одрани плахове. Пресни плахове, викаше високо. Хайде на пресните плахове. Пресните плахове явно бяха за предпочитане пред стари, разкапани плахове. Страшното беше, че плъховете изглеждаха по-апетитно от повечето неща, които продаваха касапите. На брашняната улица Тирион видя пазачи пред вратата на всеки Дюкян. Спомни си приказката, че в трудни времена лекарите купуват наемници по-ефтино от хляба. Тук не влиза много храна напоследък, нали? Каза той на Вилар. Малко е, призна капитанът. При тази война по речните земи и откакто лорд Ренли започна да събира бунтовници в планински рай, пътищата се затвориха на юг и на запад. И какво прави по въпроса добрата ми сестра? Взима мерки да възстанови кралския мир, увери го Варис. Лорд Слинт е отруил броя на градската стража, а кралицата на ехиля хиляда за неячи да работят по защитата ни. Каменоделците подсилват стените, дърводелци строят стотици катапулти, стрелари правят стрели, ковачи куват оръжия, а гилдията на алхимиците е задължена да осигури 10 000 делви с адски огън. Тирион помръдна неспокойно на седлото. Доволен стана, че Церсей не е бездействала все пак, но адският огън беше коварно вещество. А 10 000 делви стигаха да превърнат целия кралски чертог в камара въглени откъде е намерила сестра ми пари да плати за всичко това, не беше тайна, че крал Робърт бе оставил короната с огромен дълг. А алхимиците трудно можеше да ги сбърка човек с безкорисни алтруисти. Лорд Котрето винаги намира начин, милорд. Наложил е такса на онези, които искат да влязат в града. Да, това ще свърши работа. Отвърна Тирион и си помисли. Умно умно и жестоко, десетки хиляди бяха побягнали от домовете си, за да потърсят уж сигурността на кралски черток. Видял ги беше по кралския път. Тълпи от майки и деца и изплашени бащи, които поглеждаха с жадни очи към конете и фургоните му. Стигнаха ли до града, всички те щяха с готовност да платят каквото и да е, само да останат тези вдъхващи отеха стени между тях и войната макар че можеха и да премислят, ако научеха за адския огън. Ханът под табелата с чупената на се намираше недалече от същите тези стени, близо до портата на боговете, през която бяха влезли сутринта. Щом влязоха в двора, едно момче притича да помогне на Тирион да слезе от коня. «Върни хората си в замъка», каза той на Вилар. «Ще пренощувам тук», капитанът го погледна недоверчиво. «Няма ли да е опасно за вас, милорд?» Е, колкото за това, капитане, когато напуснах хана тази заран, беше пълен с черни уши. В компанията на Чела, дъщеря на Чейк, човек никога не е в пълна безопасност. И се затътри към вратата. Когато влезе в хана, го посрещна весела глъч. Разпозна гърления кик от Чела и по-лекия, мелодичен смях на Шае. Момичето седеше край камината и пиеше вино на една от кръглите дървени маси с трима от черните уши. Които беше оставил да я пазят, и някакъв дебел мъж с гръб към него. Гостилничарят предположи, докато Шая не извика името му и натрапникът не стана. Добри ми лорде, толкова се радвам да ви видя. Изгука дебелият и мазна евнушеска усмивка разцъфтя върху напудреното му лице. Тирион почти залитна. Лорд Варис, не допусках, че ще ви срещна тук. Другите да го вземат дано, как ги е намерил толкова бързо извинете ме за натрапничеството, каза Варис, но изпитах внезапен подтик да се запозная с вашата млада дама. Млада дама, повтори превзето Шае. Наполовина сте прав, милорд. Млада съм. На 18, помисли Тирион. На 18 и курва, но умът и сече, пъргава е като котка под завивките, с големи тъмни очи и прекрасна черна коса и сладка, мека, жадна мъничка уста и моя. Проклете, внух, боя се, че аз съм натрапникът, лорд Варис, каза с пресилена вежливост, когато влязох, като че ли прекъснах веселието ви. Милорд Варис направи комплимент на Чела за ушите й и каза, че сигурно е убила доста мъже, за да има такъв хубав гердан. Обясни Шае. Подразни го, че нарече Варис Милорд със същия тон, с който наричаше него в креватните игри. А Чела му каза, че само страхливците убиват победените. По-храбро е да оставиш човека жив и да му дадеш шанс да се пречисти от срама, като си върне ухото, обясни чела, малката смугла жена, чийто ужасен гердан включваше 46 сухи, сбръчкани уши. Тирион ги беше броил. Само така можеш да докажеш, че не се боиш от враговете си. Шая прихна. Пък после милорд каза, че ако той е черно ухо, нямало да може да спи щях да сънувам едноухи мъже, вика. Проблем, пред който няма да се изправя никога, заяви Тирион. Аз се ужасявам от враговете си, затова ги убивам. Варис се изкиска. Ще пиенете ли малко вино с нас, милорд? Ще пие на малко вино. Тирион се намести душа е. Разбра какво става тук, макар чела и момичето да не разбираха. Варис носеше послание. Когато каза изпитах внезапен подтик, да се запозная с вашата млада дама. Това означаваше, опитахте се да я скриете, но аз знаех къде е и каква е, и ето ме тук чудно кой го беше издал. Ханджията, онова конярче вън, някой страш на портата или някой негов. Винаги обичам да се връщам в града през портата на боговете. Заговори Варис на Шае, докато пълнеше чашите. Релефите по стените на стражевата кула са възхитителни, разплакват ме всеки път, щом ги видя. Очите, толкова са изразителни, не мислите ли? Сякаш те следят, докато минаващ под портикула. Не забелязах, милорд, отвърна Шае. Утре рано ще погледна отново, с ваше благоволение. Не си прави труда, миличко, помисли Тирион и разклати виното в чашата. Пука му на него за релефите. Очите, които толкова хвали, са негови. Иска да каже, че той следи. Знаел е, че сме тук, в мига, в който минахме през портите, и се пазете детето ми, настоява Рис. Кралски черток напоследък съвсем не е безопасно място. Тези улици ги познавам добре, но и мен ме беше малко страх да дойда сам и без оръжие. В това тъмно време беззаконници бродят тук денем и нощем. О, да! Мъже с хладна стомана и още по-хладни сърца. Там, където аз мога да дойда сам и без оръжие други могат да дойдат с мечове в юмруците си, това казваше. Шая се засмя. Само да се опитат да ми досаждат, чела ще им скочи и ще останат без едно ухо. Варис се закиска, сякаш това беше най-смешното нещо, което бе чувал. Но когато се обърна към Тирион, в очите му нямаше смях. Вашата млада дама е толкова мила. На ваше място бих я е пазил много грижливо. Смятам да го направя. Ако някой и посегне. Е, много съм дребен за черно ухо и не претендирам за храброст. Схвана ли? Говоря на същия език, като теб, Евнух. Посегни и... и ще ти взема главата. Време е да ви оставя. Вари стана. Знам колко сте уморени от пътя. Исках само да ви кажа добре дошли, ми лорд. И че съм безкрайно доволен от вашето идване. Страшна нужда имаме от съвета ви. Видяхте ли кометата? Може да съм нисък, но не съм сляп каза Тирион. Навън по кралския път, тя сякаш покриваше половината небе и засенчваше с блясъка си сърпа на луната. По улиците я наричат червения пратеник, каза Варис. Казват, че идва като вестител пред някой крал, за да предупреди за предстоящите пожарища и кръв. Евнухът потърка на подрените си ръце. Ще позволите ли да ви оставя с една гатанка, лорд Тирион? Не дочака за отговор. В една стая седят трима знатни крал, жрец и богаташ с купчина злато пред него. По средата им стои един наемник, дребен човек, от тълпата, без име и простичък. Всеки от големците му заповядва да убие другите двама. Направи го, казва кралят, защото аз съм законният ти владетел. Направи го, казва жрецът. Заповядвам ти го от името на боговете, направи го, казва богатият. И всичкото това злато е твое, тъй че кажете ми, кой остава жив и кой загива. Евнухът се поклони дълбоко и бързо се изниза от гостилницата, ситнейки с меките си пантофи. Щом той излезе чела и сумтя, а шая е на хубавото си личице. Кой? Ами богатият остава жив. Нали? Тирион отпи замислено от виното. Може би, а може би не. Изглежда зависи от наемника. Остави чашата на масата. Хайде, да се качваме горе. Трябваше да го изчака горе на стълбището, защото краката й бяха дълги, стройни и гъвкави, а неговите къси, тромави и болнави. Но се усмихваше, когато стигна до нея. Липсвах ли ти? Подразни го и взе ръката му. Страшно, призна Тирион. Шае не беше висока повече от пет стъпки, но все пак трябваше да вдига глава, за да я гледа. Макар, че с нея това не го притесняваше. И отдолу да я гледа, беше хубава. Ще ти липсвам непрекъснато в червената цитадела. Обеща му тя и го поведе към стаята. Сам, в студеното легло, в онази твоя кола на ръката. Съвсем вярно. Тирион с радост щеше да я задържи до себе си, но лорд, баща му го бе забранил. Курвата в двора няма да я водиш, беше заповядал лорд Тивин. Границите на непокорството му стигаха до това да я вкара в града. Цялата му власт проистичаше от баща му. И момичето трябваше да го разбере. Няма да си далече, обеща той. Ще имаш къща с пазачи и слуги и ще ти гостувам всеки път, когато мога. Шая е затвори вратата с ритник. През мъгливите стъкла на тесния прозорец се виждаше смътно великата септа на Белор, овенчала като корона хълма на Висения, но друга гледка привлече погледа на Тирион. Шая е свали роклята си и я захвърли. Не си падаше по долните дрехи. Няма да можеш да спиш, му каза и застана пред него, розова, гола и прекрасна, с едната ръка на бедрото. Всеки път, щом легнеш, ще мислиш за мен, ще се втвърдяваш и няма да има кой да ти помогне, и няма да можеш да заспиш, освен ако. Ухили се с хитрата усмивка, която Тирион познаваше много добре. Всъщност, за това ли я наричат кулата на ръката? Млъкни и мецелуни, заповяда той вкуси виното на устните й и усети малките й твърди гърди, как се притиснаха в него, докато ръката й шареше по връзките на брича му. Лъве мой, прошепна му тя, щом се откъсна от целувката, за да го съблече. Моят сладък лорд, моят гигант ланистър, Тирио не събори в леглото. Когато я е прониза, тя изпищя така, че Белор Блажения сигурно се обърна в гробницата си, а ногтите й оставиха дръскотини по гърба му. Никога не беше изпитвал такава наслада от болката. Глупак, помисли си, Тирион след това, докато лежаха по средата на хлътналата постеля сред омачканите завивки. Няма ли да го разбереш веднъж и завинаги джудже? Тя е курва, проклетнико и обича парите ти, а не штръкналия ти пъток. Ти ще помниш ли? И все пак, когато пръстите му минаха леко по кафявото и зърно, от докосването им, тя се вкучани. И той видя белега на гърдата й, където я е беше захапал от страст. Е, и какво ще правите сега, милорд, след като вече сте ръката на краля? Попита Шае, докато шепите му обгръщаха тази топла и мека плът. Нещо, което Церсей изобщо не очаква, тихо промърмори Тирион, долепил устни в тънката й шия. Ще, въздам правосъдие.